Така, здравейте, аз съм Тото, вие гледате подкаста. Ха! При Тото. Какво беше? Не ме готино да е подкаст, ама е подкаст е. Цанов каза, че е подкаст и каза, че е най-гледания подкаст. Аври, къде си отдел? Така, абонирайте се, за да продължим да бъдем възможно най-големия подкаст в тази държава, която няма други подкасти, съм само аз, така иначе това ме прави най-голем. Така. Как сте се абонирали, вече всичко знаете. Днеска моя гост е едно момче, с което запознахме съвсем наскоро, мога да кажа. Сигурно има 4-5 месеца, ако не, той ще ме поправи. Друго обаче е важното. Важно е, че с него от първото ни запознанство имахме възможността да бъдем отбор. Не само отбор, ами да бъдем първите. Първите, това той го измисли в последната точно 10 секунди преди да кажем как се казва нашия отбор. С него постигнах успехи, малфак. Ето, с него станах първи. Той ни кръсти, каза първите и станахме верно първите. Той човек ми е на късмет. Не само. Изключително готино ми беше. Дори днес си върнах да си видя кадрите и ми стана много яко. Викаме, Кобале, то как ми кеф, как обичам да седа с него, да си лафим, да вършим тъпоти, да се надъхваме един друг. И между другото, той човек, който, той живял 5 държави, примерно, 4-5 държави, накупува някакви земи, копале там, закусти тия неща, всичко това ще го разбера сега защо го направя. Въпросът е, че той някак си винаги гледа напред. Напред в бъдещето, за него зад, там, назад, зад гърба, това не е посока, което много ма кефи. Много ма кефи, че назад не е посока за него. Това е нещо, което вдъхновява в него и затова привързваме. Нормално, като човек просто ме привързва към него и към неговото усещане за живота. А ако не сте го виждали на живо, ако не сте прекарвали малко време с него на живо, най-откровено ще ви кажа, аз съм го правил, това е на любо телефон, което звъни. Аз съм го правил, прекарвал съм време с него и аурата му, усещането, е невероятно. Наистина карате да искаш да си лафите още. Той също прави подкаст. Също занимава с YouTube, бих казал, въпреки че от скоро време май спрямо, не знам, ще го питам, сега ще разбера. Поживява по света, направя какво ли не е. Рано е излезнал от апартамента на мама и тати, живява е насякъде. Дори сега заминава за Амстердам, пак хванал съм го точно на ръба. Едно момче, което ме кара да се чувствам горд от моите хора в България. Един пич, който мога да научи не само да ядеш правилно и да тренираш правилно, а да промениш. Е тук, Копале. Тиквата. И според него, оттам започва всичко. Това дали е така, дали не, не знам. Ще видиме. Знам, че той промени, спокойно мога да кажа, Криско в външния му вид, във вида, в който изглежда сега, но ще се окаже, че го е променил и като човек, и като отношение към храненето. Ето това е много важно. Това може би е най-важната част от цялата тази история с промените. Дами и господа, на гости ми е той. Човекът промяна. Не негова, ваша промяна. Неговата я е направил и е време вие да бъдете променени. Как? Чрез него. Красиво. На гости ми е Сами Хосни! Какво правиш, брадър? Как си? Много ти благодариш ми да на гости. Радвам се, че най-накрая успяхте да тук като гост, не само да снимаме тук сторите и така нататък. Тук снимахме с теб сторите. Да, между другото съм тук. Ето, ти си донесъл нашата победа от WinBet. Да, Гранде Купа. Да, ние с тебе спечелихме турнира на WinBet. Много лесно при това. Фасулска работа. Каза го, значи. Значи каза го, да, с теб спечелихме турнира на WinBet, които имахме няколко битки подред, направихме какви ли не дивоти и накрая спечелихме тая купа, която виждам за втори път, защото ти я взе миналия път, което много добре. Много добре направи, че я взе. Медал ми е вкъщи. Имам медал от WinBet. Не знам как ще го обяснявам на детето това. Защо имам медал по залагане. Да, но ще се оправя някакси. Благодаря, че го донес това, го видя пак. Искам да ти кажа здраве и да ти сипа да пинеме по нещо, защото това правиме тук при нас. Ти си гледал. Знаеш, че ние обичаме да има мокро. Трябва да е мокро, на сухо не мога да се говори. Я ми кажи, Копале, да ти на този турнир, като бяхме с тебе, понеже ние с теб там запознаваме. Да. На WinBet. Като ти казах, ти си отбор с Тото. Какво си помислих? Аз ще кажа, какво си помислих. Да, аз много се зачудих, тъй като не бях запознат с твоята личност като личност, по-скоро те познах като изпълнител и никога така не съм си. Не знаех какво да очаквам. Но да, винаги знаех, че който да ми е съотборник, ще опитам да направим най-доброто. И когато така те видях, за първи път се сблъскахме, видях, че си такъв леко непокист. Да. Си казах, това е мой човек. Това човек, където не му пука. И ще мачкам напред. Здраве, брат. Здраве. И така е стана. Да, натопахме ги. Сега ще казвам какво си помислих. Я кажа. Може, извинявам се, че ще върна там. Аз бях в Big Brother.
И там прекарах 3 месеца затворен с няколко човека. Един от тях беше Джулиан Гани. Джулката. Точно така. Джулката, булката. И единственото, което знаех за теб, е хубавата трансформация, която направи за Криско. Не знам дали ти я направи или той просто идваше и тренира с теб. Това вече не го знам, ще ми го разкажеш. И другото, което знаех, е скараницата между тебе и Илян. Реших, че няма да проследявам и няма да видя за какво става. Просто защото викам си, знам ги тия двамата хормоналните, за какво са скарали. Това е гледната точка тогава. Абсолютно, да. Съм такъв сега тия нацепените, какво са карат тук за хапчета, нали, за пореден път. И викам, няма да гледам какво става. И идваш тогава тук в студиото. Единството, което знам, е, че ти си скаран с мъжа на една моя приятелка. Обаче мен това, нали, не ме... Как, мен не ме касае, не само косвено, но никак не ме касае. Нали? Така викам, айде тук да минава каквото има да се запознаме, а снимаме. Викам, и да си ходим, си вършим работа. Обаче ти влезна, братле, и срещнах много позитивен човек. Много готин, много усмихнат, много приятно. Дай, ако ще я махнем. Не, идеално е тук просто да ни пречат. Ще ни пречи, тук ще гледам, сигурно някак. Така ще махам. И някак си се промени представата ми за тебе за 15 минути копан. И после си спомняш вече, слезнахме тук долу, ние вече тук беше смях и леш и ние се щупихме. Но това беше моята представа. Бях такъв фейл, там нацепения. После разбрах, че ти си чист, че са вардиш ти неща. Бях скиви, копре, това мога стане. После си погледнах корема, напсувах те тебе. И си продължих време. Така се случва. Редовно ме така. При да, гледат си корема и ти псува тебе. Нали? Да, аз съм и виновен, нали? Знаеш, че един... Да, понякога хората избягват да използват думата дебел, казват, нали, пълен човек, но някой дебел човек те се влече на плажа и всички са такива, няма проблем. Обаче, когато един човек в добра форма се влече тениската, гледай го сега да се покаже, нали, винаги има, има обратна дискриминация към хората, гледа, които имат хубави тела. Никога не съм усещал за това, нали, и вместо аз да ги псувам, те ме псуват. Аз да се погрижа за това нещо и си го нося гордо. Но не мисля, че това е нещо, с което най-много се отличавам пред други, защото със сигурност има много хора, които са в много по-добра форма от мен. И много държат на телата си, може би нямаше да пият тук с теб. Ама, да. това е друга тема. Кажи ми сега, братле, да си почнем и ние, батко, как си имал клиничния ред. Аз си знам, ти си от Стара Загора. А така. Разкажи ми, братко, за този живот в тази Стара Загора. Защото ние с теб, колкото и да се познаваме, ние сме се виждали работно на Уинбет, да действаме, да биеме 100 кила и Илян, който стои Фънки, да. И Оли Вергов и Биляна Йотовска. Да. Това са били нашите срещи. Верно. И малко е време да си говорим, да си скараме хубаво, но нищо не знам за тебе, братле, като дете. Стара Загора, кажи кой квартал, какво, що? Разказвай ми. Живеех в центъра, т.е. все още апартаментът ни е в центъра в Стара Загора. Да. И това е най-хубавото място да живееш, нали, уж в Стара Загора. Обвисли в центъра, нали, видимо няма по-хубаво място, пешеходна улица, всичко ти е наблизо. Стара Загора, в принцип, всичко е наблизо, нали, всичко е на пешеходно разстояние. По-малко град, да, нормално. Но осъзнаваш, че когато живееш в центъра, ти липсва това да има така духа на махалата. Да, да, махалата. Хорих и обикарах в тия махали да гледам моите приятели, да имам част, нали, от тяхното детство. Защото се отиваш там, всеки се катери по дървета, по площадки, ходят, бият се, правят си хватки от кеча. Аз ти просто като някакъв гост хорих да ми правят силите, ние и рухони се прибирах щастлив, че са ме така ошляпали. Но живеех в центъра много близо до училището си, буквално на... Къде си учил? Във Васил Левски учих, в Сол Васил Левски, Стара Загора, в хореографска паралелка с народни танци. Между другото, 5 години народни танци, ансамбъл Троянци, ансамбъл Явор, обикали сме България, да. Мончо беше народен танцор. Обикаляше света, даже. Много яко е нещо. Така, научихме да следвам ритъм, научихме да танцувам, нали, основни, не само основни, ами много български хора мога да танцувам, което е, нали, нещо време не се случва много хора, с което аз съм горд, че мога да изтанцувам всеки един момент една ръченица, дайчево и така нататък. Аз не мога. Виж. Трябва ли научиш, Симеоне? Всеки път, като стане въпрос за такова и нещо, той се дърпа. И всеки път на сватба, и всеки път си такъв, ей, това как беше, и така гледаш, свърш ръцете напреде. Не е лошо, като си на сватба. Въпросът е, като си на твоята сватба. Е, тогава проблем, като си на собствената си сватба. Помниш, да. Та, живеех в центъра, 5 години в хореографска паралелка, има по-голям брат, казва се Шериф. С 3 години е по-голям от мен и винаги е готино, като си имаш някой, на който да подражаваш. Не знам, ти имаш ли брат или сестра? По-малки са. По-малки. И винаги да. Се опитали да ти подражават, нали, по един или друг начин. Ти правиш нещо и след 3 години те приоткриват това нещо и си казват, виж какво открих, нали? Да. Ти си казват, да, нали. Да, на време брат ми слуша Линкин Парк и аз след 3 години, ааа, Линкин Парк. Той е такъв, бро, нали. Той е такъв, стига, вече не са те. Друга е молата вече, нали. И
винаги ми е била една такава опора плюс мотивация да правя нещата, които прави големия ми брат. И да. Той започва да занимава по стечение на обстоятелствата, започва да тренира плуване. А, това така, беше... си думаме на думата, брат. Точно така. Брат ми израсна много бързо в пубертета. Буквално, не може да, да изложа, да хиперболизирам, но може би... Дъпно, висчина, така, да. 15 см в рамките на едно лято. Буквално да. Супер много. Mm-hmm. И костната система, нали, не можа да издържи толкова много. Тоест, направи ли шватер тря... на коленото? Не, по-скоро направи птичи граден кош. А, да, това е едно гръбначно изкривяване, което по никакъв начин не ти влияе на, mm-hmm. на физиологията. Просто е такова... То се лекува косметично. С... Не се лекува. Скоро имаш една подотина по средата на гръдния кош, която може да прикриеш с развитие на, на гръдните мускули. Тоест, да. Когато развиеш гръдните мускули, просто не си лечи. Да. И първо препоръчаха да ходя на кинезиотерапия, после му казаха да почне да се запише на плуване. И майка ми, защото му голема брат на плуване, айде аз малкия, ръка за ръка, отиваме. Обаче аз не мога, не че не мога да плувам, аз имам да. Панически страх от водата, не се пусках от стълбата тогава. Това на колко дни ста? А, това е на 13 години. Не, може би на 12, 5 клас. Бе, ти си бил голям, бе. Да, голям. 5 клас, си е възраст. И... Има... Особено... Просто не се бях научил да плувам, така да. Ще го кажа. И влизаме в басейна. Добре, може ли да, примерно, 4 клас да се случило 5 клас, защото пък вече плувах добре. Да. Значи, тези години някъде. Та така да влязах в, в басейна, научих, научих се да плувам, при което много се запалих. Ага. Последствие в живота си. Да. Последствие разбирам, в живота ми разбирам, че брат ми винаги ми дава, нали, ме бута в някаква посока, ще ходим да плуваме, аз запалях супер много, захващам се професионално, да. Се занимавам с това нещо, брат ми се отказва и аз продължавам да... А ти оставаш? Да, продължавам и оставам да плувам. Години наред след това, след 6-5 клас направих едно състезание в Стара Загора, такова някакво общинско, регионално, да, регионално да, състезание, да. Нещо такова. Не, вътре, вътре в клуба, клубно състезание, при което се представих много добре, треньора на в спортното училище, треньора на спортното училище на плуването казах, искам от това момче да дойде да тренира при мен плуване. И аз отивам вкъщи и казвам, мамо, тук е един треньор, Стефан, иска да тренира плуване. И майка ми винаги ме бутала така към мечите ми. Да. Преди това съм карал, нали, ролери или блейдове. Mm-hmm. Известно време, чупих си ръцете, хорих пак карах. Но тогава, като, като започна плуването, казах на майка ми, искам да се пиша да тренира плуване в спортното училище. И сами... Да смениш даскалото. Точно така. Сами в 6-ти клас сменя училище. Отивам в спортно училище, Тодор Каблешков, mm-hmm. в Стара Загора. Една година изкарах плуване там, в местния отбор тренирах пак, хорихме на зимно и на лятно състезание. Да. При което на лятно състезание ставам четвърти на дисциплината 400 метра свободен стил. И треньорът от Пловдив, най-добрият клуб по това време беше Младост 91, казва, ей, това момче го искам в нашия отбор, идва при мен и казва, моето момче, аз ще тренираш сега тук, Стефан Гиганта. Ти трябва да се преместиш? Да. Трябваш в Пловдив? При което аз прибирам пак, супер екзалтиран, вкъщи и казвам, мало, нали, така и така, завърших да. Старозагорския отбор по това време. Никакви медали не изкарваше, нали, много ни беше слаба школата, нямахме добро спонсориране. Басейна плувахме, и в случая се да плуваме в 19 градуса вода. Плуваш се ти бели и... така ногтите, начупени почките навсякъде. Лоши условия, отвратителни условия за тогавашното да. Плуване. И отивам при майка ми и казвам, нали, отбора, който на всяка дисциплина имат поне двама медалисти. Първо място, Вичен, Младост 91. Трето място, Младост 91. Второ място, първо място, Младост 91. И аз казвам, е, това са големите шампиони. Мамо, искам да отида да тренирам в Пловдив, да уча там спортното училище. И майка ми, супер, окей, давай. Седми клас, в Пловдив, на общежитие, самичък. Кажи, още седми клас. Седми, осми и девети клас, така ще ги сумарам, ще ти кажа. Седми, осми и девети клас, живеех в Пловдив на общежитие, тренирах плуване дворазово, учех спортно училище. Нали, не знам колко от хората, които гледат, знаят, но спортното училище имаш тренировка, училище, тренировка. Всъщност, училище, тренировка, училище, тренировка. Да. Или тренировка, училище, тренировка. Mm-hmm. Зависимо от това каква смяна си. Ако си тренировка, училище, тренировка, тогава часовете са повече. Ако си училище, тренировка, училище, тренировка, тогава ти разделят деня на примерно 4 часа и 3 часа учене или 4-4 часа учене. Така че тогава всъщност бяха годините, които така, за пръв път станах по-див. При откриване на алкохола в 7 клас. Като бях в 7 клас, бяхме в женското общежитие. Тоест, да. по-малките ученици първо ги настаняват в женското общежитие, mm-hmm. на 6-ти и 7 етаж и на 7-ми и 8 етаж. Да. Не също само на 7 етаж бяхме. Да. И 7 етаж всичките, нали,
млади спортисти, да, ги настанява там, защото пък като отидеш в мъжкото общежитие, ага, и на третия етаж, 5-6 страната се блъска по вратата, отваряш, лицеви опори, физзарядки, големия байт още се напил, ставай сега, ще правиш лицеви опори. Давай, едно, две, три, байт още, почва от начало, едно, две, такова. И да, тормоз яко, а, ходиш за банички, ходиш за сокчета, от 7 до първи етаж слизаш, купуваш, да, качваш отгоре, те са брали нещо, пак слизаш и цяло тормоз яко. Та, в първата година бяхме женското общежитие, аз живея с 4 човека в стая, която е 3 на 4. Примерно 3 на 4. Да. В стаята, всеки го наставя там едно легло, между леглата има така по един гардероб. И едно бюро има, на което, нали, никой не се учи, защото да, спортно жилище все пак. Знам, брат, аз също, да, съм от спортното на Левски, така че ми е напълно ясно. И горе, Гошо, Гошо Горския, Мърво Горския беше от, от село Баня. Добре, то е ново, Карловско. Тоест, да, страхотен. Да, близо до Стара Нова. Да. Напивал съм се там. Село Баня. Бех на спортен лагер. Мариан Мъро беше от Пазарджик и, да, Митко Сома от Велинград. Сом. И аз. Значи, ако си пловец, ти не викат Сома. Не, защото беше, нали, като бяхме седми клас, никой няма мустак. И той е мустак 10, ама такъв много, много накадрен. Да. И Митко Сома, Митко Сома, така му виждаш. Митко Сома, Митко Сома, щурия циганин. Той се още, нали, сме си приятели. Да, беше ми здрав. Беше много забавно. Имахме, нали, да, моменти, в които тебе те пращат. Да. Аз всяка неделя вечерта пътувах за Пловдив от Стара Загора и петък, да, вечерта се прибирам, нали, даже не вечерта, петък свършвам училище, нямаше втора тренировка, директно тръгвам с автобуса към Стара Загора. Да. Нали, случвало се да оставам вече в последствие, като бях мъжкото общежитие, да, нали, не всеки път се прибираш, обаче понеделник, неделя се... Тръгваш за Пловдив. Да, неделя, да, тръгваме, да, към Пловдив. 50 лева тогава ми даваха, 40 лева някакви такива. В училище имахме купони за... Нали, точно така, да. Те, да. Храниш се в, да, училище, на стол, не ти трябва никакъв пари, ама тогава се учиш да, да разполагаш с пари. Да, дават ти 50 лева и ти вторник нямаш букнат лев, нали, нямаш една стотинка. От тогава не ти трябва пари да оцараваш. Да, да. Ти се издържаш. Харчове ти бяха сокче от 10 стотинки, така, един джоб на... Копали се около 10 стотинки. Да, да, да. Ти да ги обяваш или отологи. Имахме, така, тогава имаше кола, ти продават за 20 стотинки. Да. Сипват ти е така в една чашка, така кола, оригиналната. Това е, да. Да. Та... Оцеляваш ли ти там, мъртле? Да, много глупости, страшно, страшно зверски глупости се случваха в, в общежитието. Имам, да, чувство, че аз си карах казарма в, в общежитието. Неща, да, от сорта на да хвърлиш телевизор от пети етаж, голям телевизор, Велико Търно, от който гръмва долу като атомна бомба. Кинескоп, него имаха кинескоп и телевизорите, да. Те бяха гигантски телевизори, нещо страшно. Нямаше много да го качим така. Събираме, да, се понеделник. Спортно училище, обаче ние преоткриваме живота. Ти си събрал 40 момчета, дето им пръщат хормоните спортисти, да, на един етаж, да, които в неделя имат 50 лева всеки един от тях и ние сме, край, о, да, трябва да си вземем водка. Край. Имаше това, да, една водка, абсолютно, продаваха в кутия като дискотопка. Май верно ще е такива. Сещате ли се такива, да, като дискотопка? После пък продаваха в една кожена такава. И аз ние всеки път, водка, дай ще пробваме, тази ще вземем и си тръпваме на различни всякакви... Събирахте ли бутилки? Събирахме и ние правихме така. Събирахме бутилки, обаче... Както виждаш, събирам. Ама пълни. Да, ама пълни. Жестоки опивания бяха тогава, но безпаметни абсолютно. Спомниш си, Копале, първото разбиване на врати. Имаш един джин, Six Sense. О, мраза го! Аз се напих с това и спрайт, брат! И най-гадното нещо, което съм сигурен, че всеки е страдал, всеки да дигне ръка. Флирт зелена ябълка, кой е страдал от него? Да. Залата е по-нагоре. Само тя не дига ръка, знаеш ли защо? Защото е, защото е малка и вече няма това. Това го няма в флирт зелена ябълка. Имаше дискотека, да, Чака Рака. Да, имаше. В Плов. Не знам дали знаеш Чака Рака. Да. Бруталия. Мале. Бруталия. Събираме се и отиваме в квартал Тракия се намира. Да, аз живеех в Тракия в Пловдив. Аз съм живял 2 години. Така, намира се в Тракия и ние отиваме, нали, отиваме с двама штангисти, ние сме 4 повци, обаче повците имаме 0 респект. Значи в спортното училище, да, има йерархия. Да. Имаш борци на най-високото място. Да, нали, при големите са, така, гребците бяха много силно, защото, да, наистина бяха много развити, големи гиганти. В Пловдив гребната база. Да. Имаш борци, гребци, после, нали, вече почва някакви боксьори, джудисти и така нататък, да, и половеца е последно, нали, звено на веригата, плюс тия скача дългото разстояние на леката атлетика. Да. Къде
стоя се в даскал, нещо си говорим трима човека, какво да. Сега на тренировка, идва някой борец с един клас по-малък мен, какво става, пувка, ей, да. Ала така, аз съм така вече, Льоло, ти си по-малък, бе. Льоло, да. Аз съм да, 53 кила, нали, с руси кичури. Да. Да. А, той може суплекс. Да. Та, така имахме тежки времена, но благодаря на бате ми Киро, тогава майка ми казва, е, тук имаш бати Киро, той е завършил спортното училище, той е световен шампион по вдигане тежеща, тежка категория, той ще пази. Да. Да. И аз стоя в двора на училището, пак между другото тогава бях с дълго са и руски кичури, не знам дали имате така снимка, обаче. Не знам, брата, да имаме. Покажа... имате ли? Трябва да искам да видя снимката. Къде имаш? Кажи къде да мога камера. Тук има телефон, скоро ми я бяха пратили. Чакай да... Кажи, бе, погни, копа. Погни само какво... Ето. Е, златен си, копале, златен си. Не, супер си си, супер си си. Трябваше да я покажа на тази камера. Ми така ще я покажа. А ти си я дропа, ще покажа. Да. И какво и какво? И... труден ли живота с кичури в спортното? Аз ще го кажа. Не беше лесно никак. Труден ли живота там? А майка ми, нали, аз ти казах, че ме подкрепваща всяко едно отношение. Да. И тя Фойк. Държаше, аз съм мотелче, кичури, това на това. Обеца на охото, аз бях направил обеца на вежата. Кажи, бе! Ще, такъв... Имаш дупка, верно да. Обеца на вежата и голям фешън, не знам си какво. Фешън, бате, тая дума я бех забравил. Голям, изправих си бретона. Как си изправил бетон? Спреса, бе. Чакай, бе, ти вот. Ето я, бе. Е, гледай го, гледай го. Тук си още по-малък. Тук си още тук по-малък. Тук съм още по-малък, но това продължи известно време. Да, а, извинявай си. Това е отзад парти ли? Това е... Отпред бизнес, отзад парти. Това е киче. Ей, жестоко, брат. Страшно. Жестоко. Жестоко. И... Ема така бяха. Брат, таки бяха годините, между другото, не си бил само ти така. Аз така, знам, бяха, да. Бяхме много, много модерни. Да. Бяхме си много модерни. И с една Илянка, една Иляна от нашия клуб по плуване, стоим и си говорим, говорим за часа по... география. Да. А, а много, това да не е от болежника, извинявай. Много болезнен момент. Че гледам, че си някой ми я беше пратил скоро, аз затова така изварих бързо. Готино. Много болезнен момент от детството му беше, стоя си говоря с Иляна, въпросното момиче в часа по география, аз много изкефех тогава. Това се случва буквално на един от първите дни, в който имаме география. Да. И госпожата само каза, абе, момиченцата на задния ред, да спрете за кикотите, така заради се сипаха ме, разбираш, да. Дълго време страдах заради това нещо, подстригах се, нали, това беше един голям сигнал, който получих. Аз чека, аз бях с дълга коса, братле. Така е, до тук, так, так, разбираш, бях копане, Пипо Инзаги, Малдини, по нашето време бях такива работа. И Симеон беше, да. Не ще си го гледаш, че това плешив. Беше с дълго коса. Да. Всички бяхме с дълго коса. И аз пътувах, ти сега вече си го представяш, тоя квартал тук, до Овче купел, което е в другия край. Да, да, и аз пътувах всяка сутрин, тренирах и аз дворазово. Сутрин натам, връщам се. Училище. След даскало, втора тренировка, връщам се вкъщи. Спой, тренировка, пак същата работа. И пътувах по 40 минути в посока. Так, так. 4 пъти. Много път, брат. Голямо дране по тия път. Да, и минавах с трамвая. С дългата коса. Uh-huh. И с сака. Цял живот. Цял живот сака, бате, да. И аз така. Белия прасец, голям. 50 кила, да. И какъв тук големи, обаче отгоре слабичи. Да, да, да. Ужасна пичен. Работа. Някакъв такъв уродски период е това. И за сметка на това си имам и дълга коса, братле. И като пътувах в трамвая, на халите няма го забравя. Там качваха, се качваха лелите с минералната вода с огромните туби, брат. Това беше ужасно. И всеки, който седеше, стигнахме ли до халите, всички ставахме и сяха бабите, брат. Аз обаче този път викам, няма паста, аз вече 100 пъти пътувам, тая баба идва до тука, води се за две спирки и си носи две туби вода, аз днеска бегам 40 км. Да, искам да си почивам, разбираш, искам да седна, бутма краката. Живота не е справедлив. Дойде една баба до мене, застана и те говорят на висок глас. Вика, момиченце, няма ли да станеш сега, аз съм с тубите? Викам, фак. Не гръб ги насе. Викам, фак, трябва да пострижа вече. Викам, сложно е. И аз малко дете с големи зелени очи, с дълга коса, викам, аз съм момиченце. Красавец, да. И копале, и доста след време се постригах, но имах същия период. Два пъти в този период, когато бях в Пловдив, ми се запали стаята. Как запали стаята? Един път Митко Сома приоткриваше цигарите, аз така не вижда да се надъхам да пиша цигари. Митко Сома, ай велико, брат! И представям си го. Явно си е фалил фаса в... в нека коша да, и се беше запалила стаята, но беше така малко щети имаше. Едното легло беше изгоряло. Директора после. Какво обяснявате? Нищо не обяснявам. Okay, чакай ме ясно. Какво обясняваш? Ти си спортно училище. Ти не си в Харвард да обясняваш нещо на учителя. Знам, да, ти отиваш келеше и така. Да.
Добре, един уикенд имате да се оправя. Ставате иначе да. Вън, нали? Да, аз си свърлих всичките чинове през прозореца. От класната стая, никой ме не пита нищо. Ти... Следваща, в последната година, в която бях в спортното, първо се забраняваше, ти имаш такова отопление парно. Обаче както в тогава в общежитието, така и в общежитията в Пловдив, ти не плащаш парно, не плащаш ток. Да. И влизаш в общежитие Пловдив. Тук е така, двата прозореца отворени, вътре две духалки, маслен радиатор и радиаторите дъмкат. Викам, добре, за какво си отворил това? Да влиза въздух малко, ма да е топло. Ма да е топло, да. Едновременно, нали, малко да е така, в кеф да става. Да. И нас ни бяха забранили да имаме духалка, обаче наистина беше много студено. И сме си пуснали духалката, обаче хитреците оставяме духалката под леглото. Такива русенски легла с две табли и една пружина по средата. Да. Отзаде под леглото имаш сакове с дрехи и това онова. И това се случва петък преди да замина за Стара Загора. И аз съм се взел сака с дрехите и тръгвам, и съм си го оставил на басейна, свършвам тренировка и тръгвам. И плуваме в басейна и се появява Бачваров, този бъчвата, който беше надзирател там в общежитието, дневен, понякога и нощен. Идва и казва: "Тръста и трета стая гори." Викам, как така, бе? Това е твоята стая? Да, моята са на, на Моро, на Сома, на Гетцата, да. Горския. И вика, тръста и трета стая гори, как така? Излизаме, обличаме се максимално, най-бързо изсушаваме се, да. Отиваме до... А той басейн е пак непосредствено училище. Спортното е един комплекс, комплекс с басейни, да. Кортове, нали, да. Игрища и така нататък. Отиваме, доближаваме се до общището и гледаме само пожарникари как изхвърлят неща през прозореца, всичко дими е така нагоре. Влизаме, е така, педе и нещо вода вътре в стаята, плуват изгорели маратонки, всичко черно, всичко абсолютно. И се вижда един такъв кабел, нали, нещо, което е било включено в контакта, да. Нали, вече оголен от, да. От огъня кабел. И не знам дали сте виждали духалка без пластмаста. Един релтан, един кръгъл е такъв релтан. Да. Казват ми, запалила се духалката и изгоряло всичко. Ние сме такива. Това духалка, бе, човек, че отиваме. Не, ами, нас не е забранено. И пак тогава Усунова беше директорката, каза, имате една, един уикенд, стаята ви да изглежда се едно не е била запалена. И всеки, Мъро, Сома, Гетста, аз всички викаме, който имаме от семейството си, първо да изтържим черното. Черното. Мали. А то мирише. То се набило долу под балатума. Като са гасили с водата, е влязло всичко това нещо. Да, да го изчистим с гъби, с вода, така нататък. Да го боядисаме, да вкараме нови мебели. Ага. Точно неделя вечерта. Най-барната стая в Панса. Всички идват от стаята всичко, да си сипат пластмасови чашки, така водчета да си дават на здраве. Беше страшна работа. И си бяхме обрисали една розова, една зелена стена, една жълта. И прозорцата е така. Страшно беше. А ти там ли завършваш в крайна сметка? Не, прибрах се в 10-ти клас в Стара Загора да завърша езикова гимназия. И си завърши езиковата гимназия? Да, само че част на езикова гимназия. Език? Английски и испански. Английски, профи информационни технологии, да. Сирич, ти, а после учил ли си испански? Да, после живеех в Испания. А това ще кажа, брат. Да, първо, само, да. Първо само ми кажи, нещо доляка се сменя. Първо само ми кажи, баща ти е египтянин. Да. Нали така? Точно. Как се казва? Аладин. Това е велико. Да, нали? Това е велико. Винаги съм се чудил как би се казвало детето на Аладин. Сами! Сами. Сами или шериф? Това е. Сами шериф, да. Първо е шериф. Шерифа. Дух, ти си втори. Шерифа, да. Ти си. Ако да си втори, това да го духа. Ти също. Ти си поправката. Не, ти си поправката, да. Да, така и с мен. Аз съм разбирам. Те ни отглеждат, разбират грешката си и решават да се поправят. Да, разбрах къде отбърках. Да, точно така. Така че ти. По-скоро въпросът е бил къде се бърках. Да, къде сбъркахме? Е, сега ще кажа, да. Ето това е, така че вашите са поправили, правейки сами с така, шериф не стана. Не стана и шериф, между другото. Давайте сами, да си е сам. В България шериф е кмета. Да, да, точно това е. Той си е кмет. Той какво прави? Какво занимава? IT. IT. Да, седи. Какво ти кажа, брат? Аз съм сигурен, че той ни гледа. Като ти кажа IT, какво се представя, защото има един такъв социал приятел. Значи, само една секунда, извинявай да не го забравя. Искам да пуснеш в комьюнитито, да питаш хората, които ни гледат, мембарите, какви са им професиите? Какво работят? То аз си викам мембари, тук идват мембари, да. Сега имаш трима. Който той вика, аз съм IT. Ето, в момента имаме две IT-та, брат. От трима, двама с IT-та. Айде, ма чакай, колко висок сте в IT иерархията? А, така. Говорим с цифри, не е така. С заплати ли говори? Да, аз ще говори кажа колко си високо или не. Говори с заплати. Така е. Готин. Окей, оставите неща, защото на мен друго ме е интересно. Ме е интересно сега. Ти завършваш си в
Стара Загора език. Част на профилиран език в гимназия Траяна. Английски с профил испански и информационни технологии. Да, и името на директора как? Страшно, да. Как се казва? Златка Дянкова. И Златка Дянкова. Да, и моята класна Димова. Димова, айде, живо здраве, да, Димова. И решаваш, Копале, какво да направиш? Ето, тук е голям въпрос. Ти какво реши да направиш като завърши? Ами аз в... когато влязах в частна профилирана езикова гимназия в моето училище, изобщо не ми се учеше. Значи аз бях вече спортист, запален, ходих по състезания, ходих на ляво дясно, постоянно ме нямаше. Петък, никакъв шанс да съм на училище. Имаш ли отличие като повец? Нямам. Имам отличие по някакви студентски, да, по такива, да, неща. Добре. Винаги съм бил неуспешния повец, който е само на четвърто място, на пето място, някакви, да, такива неща. И винаги са ме изкъртвали. Да. И винаги съм смислил, че това е защото аз нямам ген, това е защото не съм достатъчно. Не си разположен за повец. Те са купали. Не, просто нямах дисциплината, честно казано. Аз мислех, че тренирам много, обаче това да живееш в общежитие, да си, да идваш от друг град, всичко друго ти е интересно, но не и тренировките. Е, имаш пост да правиш. Трябва да направим пост. Прави един пост. Дай, ти можеш ли да мултитаскинг, да правиш две неща? Разбира се, че не. Да, тъмно ви казаш, разбира се, че да. Добре, ще се видим след рекламите. Не, няма го това, братле. Няма реклама. Няма. Направи си поса, аз през това време ще сипа по едно пиене. Къде ще постваш, братле? Ето, брат, айтито ми пише, между другото. Къде ще постваш? В Инстаграм? В Инстата, братко. Сами готви тук, газари. Готвиш ли? Готвя, брат ми. Ей, Дули, сами е сготвил, аз ще ти докато поснеш, аз ще кажа. Сготвил е дни, не знам къде са, между другото. Мой, или кой? Митнета. Мите, иди вземи това, което е сготвил сами. Той каза, че... вика, тото трябва, прош, много е хум. Вика, днеска съм ги правил. Много са вкусни. Докато посне. И другото, братле, в това отношение. Готов ли си с поса? Не, само трябва да се подначи така нещо. Аз ще пробвам това, да го хапваш. И другото е сега тъкмо хората, които ни познават мен и те, освен от нещата, които работим, бих казал, знаят ни от инфлуенсърските ни дейности в Инстаграм и в Ютуб и прочее и прочее. Тъкмо ще видят в действие как случва това. Ето, сега вече, това хубава ирония на съдбата. Дай го това, брат. Каза, че не си имал тогава дисциплината. Дай, бе, с тия сте приказвали, дай. А какво носиш? Това прише ти за ядене, бе. Абе, за ядене, бе. Това не е за ядене, това за пиене донесъл. Това, защото много неща донесох, разбираш. Да, верно. За ядене има горе на Котлон. Там има една... Какво е това, бе? Една кутийка. Кутийка има за хране. Тък му ще видят в действие какво е това да нямаш дисциплина като малък, да, но да се изградиш до сега, садичка си пораснал, навиците и да изглеждаш така, да се храниш така и да работиш така. Тая дисциплина. И това включва, ако ще, дори аларма, брат, за пост. Изградил си дисциплина. Това е хубаво, че зрителя в момента може да види. По-скоро съм си изградил системи. Аз бих казал, че съм най-недисциплинираният човек, но имам системи, които ме държат отговорен към нещата, които правя. Стига, бе, това го казва човек. Сами, какво е това? Какво си изготвя? Това са едни сурови бисквитки, в които има овесни ядки, с такава прясна ябълка, канела, мед и фъстъчно масло. Но са яки. Това всичко направо, сега ще го питаш. Много полезни, имат вкус на много полезни неща. Да, върна. Ме се появява втори вкус. Да. Какво е това, ябълка? Ябълка, да. Прясна ябълка не лязна. Те само днес са валидни. Утре няма да ги... Защото мога. Ми ядете са сладко ли? Да, когато ми се хапва сладко, това са неща, които хапвам преди тренировка, т.е. не искам да ми скача много висок кръвната захар, искам да имам така стабилна енергия и си хапвам в момента, в когато съм гладен, защото на това на ден... Не ми звучи много вредно, бе, фъстъчно масло. И що фъстъчното масло? Нещо, което е много високо на протеини, много високо на полезни мазнини. Не зависи ли от тренировката? В смисъл, това не се ли лепи? Много. Ти кога тренировка правиш? Ти ако трябва чистиш... Значи то няма полезни и вредни храни, има... Така, няма полезни и вредни храни, има неправилен начин на живот и неправилна така, диета цялостно. Okay? Няма нито една храна, която да бъде лоша сама по себе си. Браво. Тя е лоша, ако бъде консумирана много пъти или е лоша, ако бъде така, повторяемост. Това обяснявам жена. Да. Ям всичко. А то и аз ям всичко. Хората си мисля, че аз ям пържни картофи, бургери, пици, всякакви такива неща ям. Ето, пия даже в... Хапваш всичко, не? Разбира се, че хапвам всичко. В порционирането ли е какво?
има моменти, в които прекалявам, но аз мога да си позволя. Хората трябва да знаят, че нали, всеки стартира от едно място и си поставил цел и трябва да се храниш според целта, която си поставил, целта, която гониш. Ай, питат. Нали, сега много те питат, нали, скъпо ли е 1 милион много пари ли са? Mm-hmm. Да или не? Ами сега стоя ток, не съм. Не, не, има пари. Тая година толкова ще ми е ток. Нали, да... Да, да бе, бълзо, да, на фона да летиш, на заплатите в България, да. Да летиш с частен самолет, много ли? Скъпо ли? Зависи какво ще правиш. Да, по принцип е скъпо. Скъпо. Не е скъпо, ти нямаш пари. Скъпо е спрямо твой стандарт. Да. Нали, 2000 калории за мен не са много, защото аз имам много голям енергоразход. Ага. Нещата са много относителни в света на калориите. Нали, 2000 калории са много за едно момиче, което не е определено високо, не тренира достатъчно, да, няма много движение, тя няма голям енергоразход. Да. Но 2000 калории за мен спрямо тренировките, движението, което имам, ежедневно, не са, да, чак толкова много. Така че аз мога да си позволя да ям каквито искам храни, да, ще се чувствам като свиня, нали, няма да имам много енергия, но няма да кача килограми. Така че няма да навлизам в толкова в дълбочина за тези калории. Да, да. Не, не но, говорим но казвам, че нещата са много относителни в света на храненето. Няма добро и лошо. Има цяло, да се погледне цялостно картинката, да се каже дали това съответства на целите, които си писал или не. Не е ли това бъдещето, брат? Според тебе. Да. Не знам. Защото аз гледах едно проучване, че не най-много хора умират от рак и цигари, а умират от хранене. Оказва се, че това е най-лошото нещо, което може да направиш в живота си. Това създава най-много болести. И хората умират от неправилно хранене. Не, въпросът е защо се храниш неправилно. Защото хората знаят какво трябва да правят. Истината е, че всеки знае, че трябва да се движи повече и да даде по-малко, но защо не го правиш, въпроса. И така тежкият фактор, който влияе върху здравето на хората, това е стресът. Как върват обаче с уиски, толкова знаеш? Хроничният стрес. Имам брекет, да, и не искам да имам така увесени ятки до края на... А, така е. Да. Добре. Еми, значи пример. You do you. Я дай само една парола на Wi-Fi, защото тук... Какво ти дам? Ти знаеш каква паролата, да, на Wi-Fi? Няма парола. Не, тук има парола, тя е A7333, малко Г, големо В. Да, не, импровизирам. Не, user friendly. Не, бе, ще ти дам такова. Нали вече, аз съм модерен човек, само ти модерен човек. Не, като цъкна на Wi-Fi. Само че трябва да сме с един девайс, батко. Не, аз съм Apple, ти си... Бе, няма такова нещо. Ти си Amazon. Аз съм Amazon, съм аз. Отваряш си интернета. Само ми кажи кой е А1 ли е интернет? А1. Това не е реклама, само да кажа. Да, бе, просто ми е такъв интернет, може го смена. Тук ще ме. Само да... Ти му шерваш ли? Оп. Интернет ли му шерваш? Ово е, приятел. Докарам от тук, сега ще на паролата. Ти какъв е кипс, спред на батка. Не, бе, исках. Той имаше някаква дълга вера, но един на баша така му помогнаха. Да, да, стана вече. Свърши работата. Не има значение. Е, тук, виж, като дам QR кода, само го сканираш, това и вече си в нета. Видели ли, бате? Няма там, на Както и да е. Добре, няма се качи. Разпиляваме се. Интересно ми е ти. Кой беше следващия град, в който живя след Стара Загора? Така, първо да кажа, че едновременно, когато се прибрах в Стара Загора и тренирах плуване, брат ми тогава се беше запалил по кикбокс. А, така. Страшна работа. Аз прибирам в Стара Загора, защото ни пък не се засичахме много с брат ми. Като цяло до 25-та ми година не сме се... Айде, не от 25-та година, но от 20-та година не се бяхме засичали с брат ми. Тоест, аз заминавам за Пловдив. Прибирам се от Пловдив в 10-ти клас, т.е. 3 години по-голям от мен. Да. Той точно завършва тази година и заминава за Варна. И аз пробирам за Стара Загора. И брат му точно ми беше показал кикбокса. Беше заребил в Стара Загора, в Сезан, се казваш, клуба ми. Отиваме прежелил. И аз съм спортист, влизам професионален спортист в залата по кикбокс. И тренера ми каза, лъвче, ела тук, бил е това чувала на минута. И аз хващам. Бил ли си чувал такъв бокс, чувал на минута? Ти чак само ми кажи как решаваш да отидеш там. Решаваш брат да отидеш, защото брат... Брат ми така за ръка. И така, ела, копале, отиваме на кикбокс. Не, просто каза, ела да видиш залата какво тренирам. Ой, ти как се навиждаш на това? Ти си пловец. Аз съм спортист, okay, не съм пловец. Аз съм спортист, който съм винаги изключително озадачен брат ми какво прави. Нали, винаги каквото прави брат ми, това е най-великото нещо. Да. Нали, моя свят се разпростираше до него. Нали, да. Аз съм брата на шериф. Нали, да. Аз не съм сами. Да. Ти си брата на шериф. Нали, какво нещо? После нещата се обърна.
Дали съм се чувствал така? Ей, що му го казваш, очевидно си, но... Вече това е брата на Сами. Аз му говоря. Голем зор да върнеш на бабте. Добре, брат му на Шериф, кажи. Така, отидох, тренирах зад, чакай го ще даме това на стори. Бум, бум, новата рецепта, хората чакат. Чакат на тиганите. Какво готвиш, бе? На котон, кесадия с телешко, авокадо и червен лук. Страшна работа. Това си го сготвя. Чудо. Добре, да. Да. Отиваш ти в залата. Да, отивам в залата, пробвах един път да бия чувала една минута, което се оказа много трудно, когато си неподготвен, да, направо. И тушата ми излезе, но на инат го изкарах и нали на целия си капацитет на белия дроп, успях да го изкарам и Триана ми каза, това ловче трябва да дойде в залата, нали, тук ще тренираш при мен, мастър Желев, той си му го гледа този подкаст, защото ние сме приятели с него. И си му го пратил вече. И така, да, и аз съм го пратил. И така се запалих жестоко по кикбокс. И в този момент в живота си тренирах кикбокс. Плуване, ходих на уроци по китара, такава акустична китара. Разбира се, че не мога да свиря на китара, само ходих на уроци. Нали? Ти си мислиш, че отидеш на урок и се учи да свириш. Шпада ли, батко? Не, бе, не, давай. Отиде. И аз няма да я пробваш. А тя си е как... къде трябва? Минута за реклама. Не само да не пречи стойката. Та, нали, отиваш на урок по китара и те те учат... Ходи ли си на урок по китара? Те те учат как да се движиш... Да, знам как се държи. Как да се движиш пръстите, нали, по-отделно, така че можеш да свириш акорди и така нататък. И разбрах, че това нещо не е за мен. Тогава тренирах много различни неща и си казах, трябва да си вереш едно, китара, бокс или плуване, или училище. Нали, то училище беше на последно място. Да, останах да тренирам кикбокс. На четвърти месец отидох на състезание в Пловдив. Станах втори. Четвърти месец. Играх... Ти се връщаш в Пловдив. Не, ама като кикбоксер. Точно така. Газария. Да, и мой приятел дойдох на ме гледа тогава. Играх на 57 кг да отбележа в 10 клас. Ти си бил много слаб, бе. Много слаб. Изобщо не можех да расте и нещо време някой ми каже, ама сами аз имам бърз метаболизъм. Какъв метаболизъм? Аз 57 кг с кичури отново. Слаб те като... Те тежат, братле. Те тежат. Нали, ти си до 7, до 57 е категорията, не 57. Да. Значи, а ти... до? Ти мога си да. И под. Ти мога с 56, 500 и пак си до 57. Нали, минаш и минаваш горна категория. Да. Та, отидох, играх една среща, победих. Нямаше много хора в категорията ми. Втора среща ми отпукаха ме от бой един Николай от Варна. Впоследствие имахме толкова много финали заедно. Да? След което... Аз само ще стана да видя. Да, и аз стана виж. А, всичко е както трябва. Така, извиня. Иновации, бе. Иновации. Гле, не е мръдно. Стана. Как никой не разбра. А, ще свириш и не разбрах. Нема. Добре. Кажи ти сега за това, дете, а бил Тони Кое. Кой да. Е Тони Кое? Ники от Бургас. Идем участие от Варна. Чакай, Ники от Бургас, Бургас, Бургас. Това от Бургас, не беше от Варна? Варна ли казах? Варна ка? Да, извинявам се. Добре. Толкова бой съм изобъл. Да. Живе, здраве. Варна, кажи, кажи. Варна е хубав да, град. Моят приятел. Варна. Гладост. Да, добре. Добре. Бургас. Ники ме разпука да. Тогава от бой. Големи шутва и ни кьокшин въртящ ръка в черен дроп. Много добър беше браво, тогава. Майки. Ме разпука от бой и аз прибирам. Обаче медалист. Сребърна медал. Голяма работа. Нали, на четвърти месец тренировки да отидеш на състезание. Да, да, 4 месеца. Нищо първо майка ми е така. Къде е, нали, моето момче ще... А, значи тя подкрепя за плуването, но като трябва да се биете... Не, вече... не, не, подкрепяше ме, но така, нали, малко плахо подходи. За мен беше много важно да се пребера с медал, нали, да и покажа, че да, това е голямо. Да не се плаши толкова, да. Обаче тогава нямахме, нали, не сме разполагали с финанси. Пак не знам, зрители на този подкаст, дали знаят какво е да чака 6 месеца да заделите ни 40 лева да си купиш боксови ръкавици, или пък за рождения ден да ти подарят сак за тренировки, защото нямаш какво сак за тренировки, или да бягам десетки километри с такива гуменки с равна подметка, да. Защото няма маратонки за тренировка. Какво е това маратонки за тренировка? Да. Точно така, такива матстар. Аз тренирах с такива. И влизам в залата и казвам, трябва много ме болят пещалите. Страшно много бляха. Той казва, че си бягал с равни обувки. Ми, такива има. Имам. Да, такива имам. Сцепвам ни бъри нагоре, а ясното по Стара Загора. И така, тъжната история. Е, не, след няколко месеца имаше състезание по фул контакт в Каварна. Това вече означава, че нямате никакви предпазни, така ли? Не, или фул контакт, какво означава кикбокса? Кикбокса се дели на 4 отделни стила. Да. Кикбокса има фул контакт. Знам, фул контакт е, имаш право на
удари и ритници над пояса. Нямаш право на лоу кик и такива неща. Okay. Тоест може да ритеш в, нали, в черен дроп, гърти, глава, така нататък, също да. Ударите да попадат там. Нямаш право да удариш под пояса. Да. Следващия стил по позволение е лоу кик, т.е. имаш право на всякакви удари, плюс ритници долу крака. В краката, да, лоу кик. Следващия стил е К1, имаш право на всички удари плюс ритници долу, плюс коляно. Uh-huh. И последния е Muay Thai. Имаш право на всички удари плюс коляно, плюс задържане на клинч, плюс лакти. Да. Това е последния стил на 8-те крайника, така се говори. Да, отивам в фул контакт в каварна, т.е. приготвяме се със състезанието, аз свалям килограми, пак на 57 килограма, това случи след няколко месеца. Да. И тогава имахме един спонсор, Казино Роял се казваше, да. В Стара Загора, правиха ни янцузи, нали, Казино Роял, спортен клуб Сезан, това е страшна работа, че да имаш шанс на клуба. Бъдко. Ти си сами син на Аладин и играеш в Сезан. Сезан. А, окей. Сезан. Сезан. Викам, добро е. И деня преди състезанието, как ще ходи, нали, до каварна, кой с кола, кой с, нали, събират си, имаш примерно 2-3 коли, защото на състезание отиват 8 човека. Да. И аз се готвя вече, нали, подготвил съм всичките, брат ми че във Варна, както ви казах. Да. Както ти казах. И мога да дойде до каварна, да. И той каза, аз ще дойда до каварна направо, нали, да гледам, събрал съм гидка. А, яко. Обаче вечерта преди състезанието четвъртък, в залата събираме, нали, за последно претегляне, треньора казва ми, сами, ти от най-скоро тренираш, няма да можеш да дойдеш, нали, да вземем, защото имаме, нали, други хора, нямаме място в колата. Съжалявам, ти игра, че ма другия път, нали, без това не си много подготвен. Да. И аз се обажам, брат ми, направо съдирам се от рев, толкова разбиха ми сърцето тогава, толкова много са подготвили за това състезание. И брат ми каза, няма да се отказваш, хващаш автобуса нощния към Варна, на то, нали, студент пътува с нощните, в един час има нощен влак към Варна, пристигаш ли с колко часа, ние ще вземем с голфа от Варна, ще закараме в каварна на Кантар да се претегляш. И вечер, фащам се аз, отивам до Варна, той ме взима с голфа, карат ме в каварна на Кантара. Пристигам първи 6 часа преди отбора, защото те са тътрат с една кола сутринта стръгнали. Да. Пристигам, кой клуб си, картотекиран към Сезан, бам, 57 кг. Това не трябва ли обаче да запише треньора? Не, не, аз. Ти трябва да си картотекиран състезател. Ти се отиваш на Кантара да те претеглят и да те запиша за състезанието, след което правят категориите на база на хората, които да, се претеглят. А ти си картотекиран в отбора. Аз съм картотекиран вече състезател от миналото състезание. И треньора пристига и вика, а! Какво правиш тук? Това така го. Какво правиш тук? Да. Към трябва, че дойдох да се пусна, не, да участва на това състезание. Станах шампион. Аз единствен и Елина, една момиче имахме, която стана шампионка, нали, безпрецедентна. Аз също станах шампион. Накрая бих с нокаут, много, много як нокаут. При което брат ми влезе на ринга, качива на рамо, обикараше така, сваляха го рефери, скочиха някакви различни хора. Да. Тогава треньора всъщност беше изключително горе, така че, ти ги моите тигърчета, нали, прибираме се неделя. Да. Т.е. имаме срещи събота се биеш на четвърт, да, осминахме на четвърт, нова полуфинал и неделя са финалите. Да. Аз имах пак малко хора в категорията, играх само четвърт полуфинал, играх финал, който бих пак с нокаут. И двамата с Елина вече, шампионите на клуба, другите големите хора, дето ги бяха, нали, ще стават шампиони, нали, сеха ги в колите, да. Подготвените, всички така надолу гледат, кой без медал, кой трети станал това. Да. И понеделник. Голям. Аз нямам търпение да стане понеделник, да отидем в 7 часа на тренировка, треньора да ме изпука от преди, така на тиха, кажат, ето ги на школа, станаха шампиони, аз такъв, нали, значко, окей. Нямаше нужда. Да, продължа да се тренирам, нали, много бях се запалил да тренирам кикбокс. В една календарна година прямо правих по 8 състезания. Много бой, години подред. Много бой, събихме, многократен шампион, ставах на България. Бил си Muay Thai, защото ти сега разказа за фул контакт. Значи, спортен календар в България се разделя на, нали, това е кикбокс календара, Българска конфедерация по кикбокс и Muay Thai. Да. Има различни турнири. Аз играех на всичко, каквото имаш. Значи, фул контакт, лоу кик, кайно, Muay Thai, кик лайт контакт, студентски първенства. Примерно аз съм бил 10-ти клас, 11-ти, съм ходил на студентски състезания. Да. Чернолия за Схрабър. Оп, сами от Варен. Примерно аз съм Георги Лиев от Варенски университет. Излизам. Пасти. Да. Излизам. White contact играя, после на kick white contact играя, после следващата година в
примерно след няколко месеца има също студентско в Габрово. И отиваме само с брат ми Габрово, той ми е въгъла. Аз се бия, следващия матч е той, аз само свалям ръкавиците, той ги слага ръкавиците, аз съм в неговия ъгъл, да, отгоре, отдолу, така се подкрепяхме и ми се счул за един уикенд да взема два медала. Медал по кик-лайт, медал по лайт. Ти ги взимаш с чуждо име, бе, мафак. За мен е трупане на опит, за мен е цялото това нещо, нали, да съм повече от всички. Да. Това да... Тренировката почва в 7 часа, в 6 часа съм в залата. Почвам 1 час, качам на въже, да. Преди да започне самата тренировка. Започва тренировката, аз съм вир вода, съгрял, почваме лапи, тежки спаринги, свърша тренировката, аз продължавам лице опори, бягам, бях изключително отдаден на това нещо. Те това искаш повече от плуването. Сега ще ти кажа, в последствие каква осъзнах, че е причината. Значи, баща ми се казва Ладин и от Египет, но аз никой не съм имал баща. Той никой не е бил част от живота ми. Аз съм израснал само с майка ми. Да. Баща ми е напуснал България, когато съм бил много малък. И никога не съм имал мъжката така фигура, родителското тяло в моя живот. Да. И подсъзнателно винаги съм търсил мъжа, който да ми, нали... Същите ми приятели са... Да, да, да. Ще ходя да карам колело с баща ми, ще ходя на риба с баща ми. Аз съм такъв. Аз пък нямам. Да. Нали? Аз пък нямам. Майка ми ме разказва за него, че е на отбър, всичко, нали, той е герой в живота ни. Той ни изпращаше пари от чужбина, беше заминал за щатите, оттам ни пращаше пари. Не много, успявахме, нали, да се справяме с живота. Да. Но подсъзнателно винаги съм търсил ментора, винаги съм търсил бащината фигура. И съм я откривал първо в треньорите ми по плуване, след което най-силно я открих в треньора ми Желю Илиев, който ми беше ментор години наред. И аз винаги съм го слушал. Един човек, за да стане успешен състезател, той трябва да слуша какво казва треньора. Трябва да приемаш какво ти казва треньора за чиста монета. Да. Дори да не задаваш въпрос, нали, това вярно или не така. Той казва, значи е вярно. Точка. Така най-лесно можеш да вземеш всичко от него. Всяко едно нещо, което ти казва. Той те взима под крилото, вижда, че съм ударен там. Аз нямам по-голяма нужда да... от нищо, отколкото да отиде да впечатля треньора ми със своите успехи. За мен той е моя духовен баща. Така е. И отивам на състезание и за мен не е въпрос да стана аз победител. Въпросът е да се докажа пред него. Пред него, да. Той да излезе да каже следващия понеделник, ето го нашето момче, сами стана шампион, ето го нашия тигър, нашия лъв, да. Стана шампион и аз подсъзнателно. Тогава не съм го знал. Следствие, гледайки назад живот, се виждам, че той е бил бащата за мен в този живот и той ми е помогнал, нали, избавя ме от много глупости. Това са годините, браво, когато вече ставаш на 17-18 години, лоши хора покрай теб, алкохол, наркотици. Нали, Стара Загора не е чак такова, не е такъв голям проблем, но пак имаше лоши компании, в които се ме дърпаха. Нормално е. А пък и ти си боец. Да. Те си търсят такива хора. Да, всички са такива. Прибирам се от състезание, влизам в Космополита на Стара Загора, почват взимат ме на ръце. Е, шампионе, това в малкия град да си файтер е голяма работа. Да. Ти си един от тези, нали, да могат да се бият, почват снимки с тебе по дискотеките, така. Да. Прегръща и така се сваща. Да. Всички пози. Да, да, аз само, нали, така, те са до мен вече по-настървени от мен. Те са по-големи бойци от тези. Аз съм до боеца не застанал, така. Да. Разбрах, че заради това, че Желю ми беше баща над фигура живота, затова толкова много бях отдаден. Аз бях, сърцето си бях отдал за този спорт. И в последствие обикарах и по, нали, международни турнири, и в Азия съм бил, и в Тайланд съм се бил. Друго знам, станал шампион в Азия. Да, в Тайланд, играл съм в Камбоджа съм играл, в различни европейски държави, после се преместих в Кипър да тренирам, после съм тренирал в Египет, в Испания съм тренирал кикбокс и това се в такива професионални клубове, в които отивам, търся, имам си менеджер, който ме урежда. Защо по това време? Говорят ли по новините за тия неща? Не, никой не говори по новините за това нещо. Ето, ти си човек, който сега е популярен и сега, да, сега има същия проблем. Да. Сега си популярен. Кажи тогава защо това нещо го избягва медията. Проблем ли да кажем, че имаме шампиони по муай-тай, по бокс, по кикбокс, не... по шанхай джиу-джитсу? Проблем ли? Аз не го разбирам. Не е интересно. Зрителя не го интересува. Как ще не е интересно? Зрителя го интересува това, което може да отумва, това, което може да коментира, проблемите хранят медията. И това е проблем, бе.
Не е проблем. Не, това е проблем на всички деца ги натупал. Това време нашите Севдалини, християн се прибират шампиони, нали, български отбор. Нали, аз съм ходил от името на испански отбор да играе. Въпреки това, български отбор по майта се появява следваща година и скара приема от трима шампиони. Никой не разбира за тях. Те нямат, до такава степен никой не разбира за тях, че те нямат, нямат пари да си плащат храната. Никой не го интересува за тези хора. Интересуват го за инфлуенсерите, които имат едни лайкове. Обаче реално за човек, който е атлет, има някакви цели, мечти да постигне нещо, нали, и с постигането на своите мечти ще представи нашата страна в... ще постави на картата, така, нали? Да. Да, никой не го интересува. Нашето мече, което стана олимпийски шампион по, нали, карате... Да, да. Някой беше ли чул за нея преди това? Не знам. Не, ама и той след това имаше две интервюта и край, в момента я няма, искам тук, да я намеря. Искам, нали, освен олимпийската пенсия, искам да знам какво друго тя е получила. Какво означава олимпийска пенсия? Какво представлява една олимпийска пенсия? Заплата, която ти получаваш. Добре, бе, съгласно, да. Колко е тази заплата? Ако не се лъжа нещо от порядка, не е лоша за шампиона, ако си първи, мисля, че е нещо от порядъка на 1600-2000 лева, нещо, ако не е и повече, нали, олимпийски шампион, за България. Да, мисълта ми е, че просто 16, няма гласност на тези неща. Това означава, че ти представи си го така. Да, съгласен съм, че не е пенсията от 400 лева, но е пенсията от 1600 лева. Представи си, че това момиче сега, той е шампион, но за пенсионира и продължава взима 1600 лева. Но тя, примерно, завършила спортното, брат. Тя не има образованието на тия двамата пичове IT-та да стане. Разбираш? Тя ще стане касиерка у някой магазин. И това, защото 1600 лева няма да изтигнат. Тя трябва да работи нещо. И сега какво означава? Че аз ще го видя това момиче оня ден по телевизията, в Азия беше същото състезанието, за което ти говориш. Виждам я там, минава две години, аз се виждам на каста, тя си получава за пенсията. Проблема не е това. Виж се. Не стига, бе, копане, тока ми тук е 300 това, кита, бе. Тя ще взима 1600 лева. Тя ще взима 1600 лева. И ще се оправи с тези 1600 лева. Проблема е за другите, които си отдали живота и са, нали, не са станали първи на олимпиада, останали първи на международни турнири, които са по-тежки. Нали. Олимпиадата, бокса не е професионален. Там, на олимпиадата, да, бокса е аматьорски. Да. Нали, спорта не е толкова... Нали, контактния комбат спорта не е толкова гаден. Отиваш на професионално състезание, където ти разцепват вежди, аркади и това и това. Прибираш се, ти си тънеш в забвение, цял живот се отчупваш и накрая дори нямаш 1600 лева и пак си касиер. То там е проблема. Да, това е по-гадното. Нали, да си вече недооценен. Тя е била достатъчно добра, че да стане шампион. Но от хората, които не са стигнали до нейното ниво, обаче страдат. Те призикаха ли те за олимпиец, бе? Има ли критерии за това? Няма. Кикбокса не е олимпийски спорт. Бразилско жицу не е олимпийски спорт. Трябва да покриеш квоти по принцип или да си, нали, на няколко големи турнира, да се брал точки, за можеш ти да се класираш да отидеш на олимпиада. Но аз съм wannabe, винаги за мен, аз съм най-големия фен на олимпиадата и за мен спорта е нещо велико, спорта изгражда, нали, освен дисциплина, характер, те създава като човек, те ти позволява да се сблъскаш живота с така, въоръжен, с търпение и знаеки, че ще издеш много шамаря живота, ще продължаваш да издеш шамаря живота, това е добра че посока. Не трябва да се отказваш, да. Това е добра посока. Ти обаче заминаваш, живееш в Канада, брат. Че той има много времето, като се мина да живея за канал. Остави, мен това ми е интересно, защото това, което сега научих от тебе, изграждането на този сами, който решава да иде там. Разбираш? Да. Ти къде отиваш да живееш първо? Канада, Испания? Първо, фактически ти ми кажеш за Кипър. Прибрах се в... Тоест, дойдох в България, бях в Слънчев брег тогава. Работих като барман, спасител, викач, всякакви такива неща. Да. Хорих по партията, лудница беше тогава. И мой приятел Жоро, работихме в един бар и той каза, ще ходим да се запишем в УНСС, нали, на изпит. И аз, кажи го и това, да. И аз си казвам и... Добре, бе, запишете ме и мене. Списахме на изпит, отидах в УНСС, скъсявам историята, отидах, да. Беше ми матурата, изпитът ми беше по български и по математика. Влязох с икономика и бизнес, ме приеха в УНСС, отидох и разбрах, че това нещо изобщо не е за мен. В смисъл, 2-3 седмици, запознах се с Елена.
Работех, нали, нямах, наши нямаха пари да ме издържат, аз трябваше да работя, поне бях си избрал да работя в някакви барове за вдене, тогава работих в Ялта. От там ли познаваш Доляк? Ми, обща компания имахме там, Ники. Влиза сами и вика, всички познават Доли с добро. Вика, така е, що? Той, защото идваше на партията и водеше мацки. Всички се въртяха около печете на Доли. Всички се въртяхме около мацките на Доли. Вика, всички помним Доли с добро. Всеки може така да каже поне едно име в крайне. Поне едно, да. Всеки може да каже поне едно име. И ако си в компания на край човека, се някой ще каже, а, и ти ли бе? Така, да, така. Значи ти там се засека с Доляка. Да, да, после се преместих, да, брат ми замина да живее в Кипър, да работи, после аз стоих да живея в Кипър. Няколко месеца направихме, там стана един бой, който не трябваше да става, в клуба, в който работим. Така... Искаш да кажеш, че има планирани боеве. И този, обаче е, топа не беше. Този, не, трябва да става, боят си е така. Бой ли става? Не, маларма за този бой. А, имам за пост. Да, така. Това значи планиран бой, брат. Не, стана бой, в който бяха набъркани някакви хора, които имаха връзки и заради тези връзки на хората, които изядаха тупаници, ние трябваше да си тръгнем от Кипър, ако не искаме да ни шамарят следващите няколко седмици. Това е тежко. И така бързо реорганизиране, брат ми Теодор и аз, къде да отидем да се преместим от Кипър на топло място, което не има подобен стандарт, имаше един уебсайт, който Теодор влезе, разгледаш, нали, държави, лукалайк държави, които приличат. Лукалайк държави, да, честно. Нали, то, там се гледа цена на хляб, цена на хляб, цена на мляко, да, цена на мляко, цена на заплата, такива ама неща. Ама не мислите климат да се връщате в България? Не, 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 ние си бяхме фанали пътя да си пътуваме. Кажи, няма да се връщате. Не, поне в този момент ние бяхме готови да си обикаляме света, в смисъл да правим евро, нали, как да, ти кажеш, да ще работиш с Слънчев брак. Ние сме работили това с Слънчев брак, работили сме като с пестилитата. Да, да, ужината. В Кипър, от Кипър, буквално в рамките на 3 дни, да, събрахме багажа и заминахме за Тенерифе. Това да беше остров Кипър, но остров Тенерифе е Канарските острови в Испания. Да, Испания. Така, аз с профил... Там има доста и българи, между другото, в Тенерифе. Има в последствие и не са чак толкова много, но никой не ти трябва от тях. За... Добре. Никой. Така, проблем, да, okay, проблем. Откъде си... Добре. Е, ти българи не иска... No comprendo. Да, no entiendo, no entiendo. Не знам за какво говориш. Отидохме в Кипър, буквално... Много голяма част според се изхарчихме за билети, защото днес за утре трябваше да минем и билетите бяха много скъпи. Да. Тяхме Кипър, Хамбург, от Хамбург хванахме автобуса до Бремен, от Бремен летяхме към към Тенерифе. Най-прекият път. Пристигаме в Тенерифе, никой не познаваме. Никой, зеро. Нямаме един човек, който запознаваме. Вие шат, просто се изсипете там. Ето е така. Не говорим испански, аз съм завършил английски с испански, нали? Да. Не, но, дай, че аз това съм завършил и не знам нищо. Испански имаме понеделник 3 часа и петък 3 часа. Обаче аз петък никога не бях. Да. В училище аз бях на състезание. Всеки петък някъде сами и се връща с медал. Закача го на Дянкова на врата. Браво, ето му. Сами Тупак стана шампион. Да. И пристигаме. Никой не говори испански. Аре сега с английски. Ще си търсиме работа. Четем в Google, нали, тук е града, Коста Дехев, Коста Дехев, нали, има най-много туристи, там ще намерим работа, нали. Търсите слънчака на Тенерифе, бе. Точно така, има да слънчака на всякакви. Ако не сте ходили в Шарм ел-Шейх в Египет, Шарм ел-Шейх е Слънчев бряг, абсолютно същите павенца, е така, червената, нали, настилка, абсолютно същите пластмасови чаши пиеш, едно и също е, само че с ново име и различен стандарт. И отиваме в Тенерифе, абсолютно също, Слънчев бряг, как е Напа, там където идохме ние от Кипър. И имахме 600 евро. И пристигаме... Колко човек? Трима човека. С 600 евро. Представи си следната картинка. Добри сте. Пристигаме на летището в... Там в северната част. От летището хващаме автобуса. А, това е точно Тенерифен. Това снимка от Тенерифе ли? Да. Само че Доляка, вече, бате, гигант. Вече известно време вече бяхме там. Там бяха приятелите, които бяхме организирали. Това ли ли си? Да, също е то на резания. Кобрис, как се а това е брат ми? Това е дясно брата, Шерифа. Къде покажи ми ще пръст? Ето, ето е флексно. Единствено е белия, не? Другия. Ето. Това? Да. Копале, вие сте много различни. Да, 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 абсолютно. Той е бял, аз съм черен. Браво, бе. Ама имаме едни същи усмивки. Почти не също сме. Е, виж, така, може видиш една снимка с брат сме се фанали. Абе, Доляк, ти го намери по так ли, бе? Не, бе, в Инстаграм. Е, в Инстаграм си намерил тага страшна за Тенерифе. Тук, между другото, имам така известно количество снимки. Там. Та!
Да. Нека да не се... Кажи, нека... за слънчака на Тенерифе, бе. Отиваме, пристигаме в Тенерифе, с автобуса стигаме до Коста дел Сол. Там така. Е мястото, което сме чели, че има работа. Да. Тръгва автобуса, в филма и виждаш трима човека. Е така, с два куфара. И сме такива... И... Добре. Стойте, брат, ли това е? Let's go, нали? Да си търсиме късмета някъде. И... В Испания на английски. Да. Страшно чуро. Пристигаме в един комплекс, който се казва, забравихме как беше вече комплекса. На последния етаж имаше такъв басейн имаше им бар. Бара отиваме и срещаме един сърбин. Този сърбин, като ни, нали, ние сме такива, ходим от комплекс. Не, здравейте, търсим си квартира за трима човека. Здравейте, да. И накрая пристигаме един басейн, такъв горе на бара, сядаме, поръчваме си по една, нали, малка сервеса, биричка, сядаме да пием вече. Ние не сме огрижени. Не си мисли, че ние сме трима човека, които сме огрижени. Ние сме трима човека, които са на по 20 години. Има честен добър. Пристигаме в Тенерифе, топло, кеф, гледаш печетата по бански, ние сме вече такива... Живот. Чакай, за първ път излезеш така от България, свободно в някаква... Да. Ти си на Канарските острови. Да. Ти не разбираш, че си на Канарските острови. Аз съм от Стара Загора. Нали? Нали? Да. Аз съм от Стара Загора и съм на Канарските острови с 600 евро в ръката и съм доста прилична форма. Изглеждам добре. Готов да превзема острова. Костетата са готови. Точно така. Так, двата пръста. Брат! Спечелих. Първи. Колко време изкарахте с Тенерифе, върче? Общо. Около близо 2 години, близо 3 години, ай така ще го кажа. Да, обаче това е отиване и връщане, отиване и връщане. Да. Живеех в Тенерифе, после бях в България, после пак бях с България, ожених се, после пак дойдох. Чакай, какво си направил? Ожених се. Ожених се? На 21 години се ожених, да. Как се ожених на 21 години? Ай така, бе. Си ще кажа, че ти си вече бракуван. Бракуван и разведен. За кой се ожени, бе? Тогава бившата ми жена Адриана, много голяма любов, 4 месеца запознахме се, 4 месеца бяхме заедно. Значи това се чува, може би, аре, октомври се запознахме, ноември, декември и март месец оженихме. Март месец оженихме, заминахме за Тенерифе. Ма това осъзнато, бе, ти си предложил. Ми, да не, не спорно е да ти кажа. Спорт. Беше някаква идея така, при която, нали, не бяхме. А, хубаво, добре, аз се оженим, нали. Как се оженихте? В смисъл, отидете само двамата и ви събрахте цялата... Сега ще върна историята назад. Помниш какво ти казах, че... Значи, брат ми почва да тренира плуване, аз тренирам плуване. Брат ми... Брат се оженил? Да, той взема годишина в февруари месец, нали? И той... Той е успял обаче. Да, той при мен е успешно, да, браво. Е, при мен, нали? Жив и здрав шериф. И така, не, не, той се оженил, да, не, не. Ти какво ще го спуса, баба, бе? Адрианче, аз се женим. Верно, ти ли го предложи? Не. Кажи ми, как става това, братле? Тя откъде е? От Стара Загора. Браво. Стара Загора беше репортерка в... Хоби ТВ, много хубаво момиче, много красива, така, нали, ударих аз. О, ясно, че нема се, беше... да, нема да тръгнеш така, ясно, да. До тогава пак бяха няколко години след 57 кг, така че не се, не се бъркай. Да, кажи ми, какво каза на вашата? Да, майка ти, какво викаш? Майка ми, не знаеш, че винаги ме подкрепя, аз така. Колко, бе? Съжение, тя така, хубаво, добре. Хубаво, дай сте, аз почвам си, че просто не и дреме, мъртле. Смисъл, мало... Така ми играе. Подкрепям. Кой пуши първи? Кой се пали при жени? Ще ставам боец. Имам малки опас... Медал ли е това? Да. С тебе съм сами. Това ми ще се жена. Това, мамо ще се жена. Не знам. Тя ме помниш, когато тя ме пита, щастлив ли си? И аз казах, да. Това не е вашето. Давай. Женихме се, беше много такова спонтанно решение, което в последствие се оказа, нали, че... Нито аз бях готов чисто, нали, философски да посрещна тази част от живота си, нито тя беше готова. Нали, в началото беше такъв голям велик експириенс, че аз съм служен от 21 години, че това беше най-голямото горост. Нали. Питаме, че аз е така, къде чуваш, нали, колката. Но няколко месеца след това, луди скандали, в Тенерифе живеехме тогава, преместихме се, живеем в Тенерифе, луди скандали, целени с хълки, ти, простакта, да, всеки на някъде. И аз последствие се запознавам с едно момиче, работейки в един бар, Monkey Beach. Той беше така бара на улицата и всеки ден пред, ако не всеки ден, то почти всеки ден, през бара е така, някакъв един същ момент, минава едно момиче с сърфи, е така усмихната, мургавичка, с големи така...
кърпузи, минава и маха. Маха и аз вече се качвам. Ела, тако, нали, черпа едно хотелче, да. Тя идва при мен, пие едно хотелче, запознахме се, пък разправя ми откъде е, от Бразилия. Пък тя за първ път ме запали да карам се. Откъде? Нали, от Бразилия, от Пипа. Така, историята проявява много интересно. Да, аз навръзвам. Евелин се казваше. Та, всеки ден я гледах как си отиваше с въпросния бодиборд и ми каза, искаш да дойдеш да караш бодиборд с мен. И аз съм такъв, готов на всичко да закува, нали? Аз първи случай да карам бодиборд. Чуяхме... Идвам. Say this. Да. Ресто. Кажи. И ти отиваш? Отивам, много се запалих по бодиборд. Тя ми беше намерила, нали, дъска, с която да отида да карам плавници, нали, цялото нещо. Тя се погрижи. Аз съм с... И тя идвам от бакграунд на пловец. Сърфа за мен беше нещо много бързо, което влязах в него. Чувствах се много спокойно във водата, много уверен. И много набързо навлязах в сърфа. Много се запалих. Първо началото по бодиборд. И нашата изчезна. Хоп. Запали си за Бразилия. Тя просто идваше известно време. Няколко месеца живее в Тенерифе. Няколко месеца живее в Бразилия, защото Тенерифе е много сърфистски остров. При което... Това се случи преди да се запозная с Адриана. Значи първият път в Тенерифе. Кажи бе. След това аз прибирам в България. Да, жена се такава, идваме в Тенерифе, живеем, изпокарваме се. Адриана се тръгва, аз оставам в Тенерифе и си казвам, ами... Нещо трябва да се промени в този живот. Нали, толкова спонтанно се взимах решението в тогава, че искам това нещо го продължа и до днес в живота си. И това ми предстои. Та... Си казах, какво правя? Чувствах някаква дупка в живота си. Ни принадлежа на Тенерифе, сега съм се разлил, исках нещо да ми освежи живота. Да. И писах тогава във Фейсбук. Писах, Евелин, ти къде казваш, че живееш? Тя винаги ме казва, може да дойдеш в Бразил, не знам с кого, къде живееш? Тя казва, в Пипа, в, нали, Норт Ист Бразил, Натал, не знам си какво. И аз влизам с камера, так, намирам си билетче. И виждам, че е примерно някъде от сорта на примерно 350 евро беше. Еднопосочен билет, Тенерифе, Казабланка, Сао Пауло, Бразилия, което е столица на Бразилия. Да. Бразилия, Натал. Столица на Бразилия, Бразилия, бе. Да. Да. Аз разбрах, че каза Сао Пауло. Сета, това не е важно по историята. Сао Пауло, Бразилия, Натал. Да. Някакъв много дълъг такъв полет, да, беше. И аз нямам пари. Не, скарахме се, бяхме с обща сметка с бившата ми жена. Да. Тя пък, не... Да, отмали всичко. Аз на нула, да. Скъсан, ядосан, ранен. И писах на моя приятел тогава, обадих се на моя приятел, много добър приятел Кристиан, и му казах, Крис, трябват ми пари, ще заминавам за Бразилия, моля те да ми услужиш. Копа лебати живот. И Крис ми каза, добре, колко пари се трябват? И аз му казах, трябват ми 1000 евро. Той ми каза, какво трябват 1000 евро? И аз му казах, билетът е 350 и, нали, да имам 650 евро за Бразилия. Той ми каза, ми ще дам 600. Нещо от сорта беше. Да. И аз казах, ми, ху, добре. И дали ми 600, купих си билета, примерно след 4-5 дни, да, летях. Заминах за Бразилия с един сак, в който имах бодиборд, да, плавници, 4-5 тениски, някакви бокси, два чифта боксови ръкавици, два чифта такива лапи, да, и това е, и шорти за сърф. Бразилия? Отивам в Бразилия. Брате, това е другия край на света. Аз не познавам никой, разбираш, никой не познавам в Бразилия, освен нея. Отивам, да, в Бразилия, в Пипа. Пипа едно село на 3 часа с автобус от Натал, някакъв супер далечен град, горе до екватора. И единственото нещо, което аз съм чувал за Бразилия, е, че супер враждебна държава, убийства, кражби и така нататък. Обаче си казвам, нали, в висока енергия в живота си съм. Отивам, няма какво да ми откраднат, отивам без пари, отивам без нищо. И цялото това пътуване го направих, пристигна до Пипа пак, тръгва автобуса, аз съм в голямата раница. Да. Добре, Пипа ме търся позада до Амор. Нали, така се казваше място, където тя живееше. Нали, отивам обаче в Бразилия, говоря португалски. А ти казал ли си, че отиваш? Да. Казах, че отиваш. Тя ми каза къде живее, тя каза да отида, нали, при нея, цялото нещо. Отидах. Намерих въпросното село в селцето, то е сърфистско селище. Да. Нали, не се представи тук село с баби, а там е селище, да, където, да, има хора от Аржентина, хора от Уругвай, всичките са нали, да, енглошака. Да. Пристигам там и стигам на въпросната позада до Амор, където живее тя. А позада е като представи с някакво
като общежитие или като къща за гости. Къща за гости на общ двор има примерно 4 къщи за гости. И да. Всичките къщи за гости са нейни. Да. Тя си е някаква така бизнесменка, върти си някакво бизнес, че нали, да. Не са супер луксозни, но къща за гости. На да. 2 етажа, първи етаж се отдаде едно, втори етаж едно, всичко на Airbnb и тя живее в една отделна къща и пристига, нали, о, сам, оля, не знам си какво. Е, това тук е гаджето ми Ману. Той не знае, че сме били заедно. Моля те, нали, му казвай, нали, ние няма да сме заедно, но ти можеш да останеш да спиш вкъщи, колкото искаш. Аз съм такъв... От цяла Бразилия точно в пипо. 4 шамара. Нали, не отидох с целта, с идеята, нали, да съм с нея и си казах, идеално, Бразилия, сингъл, покрив над главата, 250 евро, Life is life. Водата в океана е 28 градуса. Ти с твоите магически 600 евро, копале. Отишъл в Тенерифе 600 евро, 35 човек. Сега отива в Бразилия 600 евро. Ти, копале, ако ти дам... Значи, аз ще ти дам 600 евро, ти къде ти искаш. Ти отиши, пращам само чу... двама човека с камера с тебе и ти дам 600 евро, копале, ти да живееш някъде. Това е велико. И какво, и какво, и какво и... перспективата, начина по който поглеждаш на това нещо, с най-голямо е щастие, просто ти си на невероятно място, това е райско място. Пипа е рая на земята, палми, банани, кокоси навсякъде по дървета, всички са усмихнати, всички са яй брадър, белеза, не знам колко са хубави вълните, ма, всички се усмихват, всички са такива брадър, прегръщате. Да. И аз предварително учих португалски, бях с едни флаш картички, такива, една картичка разгледана, от една страна пише на water, другата пише агуа. И така вървя се в джоба с едни 30 такива картички, отивам, нали, и практикуваме всякъде. Ой, бонджия, бонджия, нали, гринго, откъде си, нали, това. Първо се договоря с мен на английски, поговорих португалски. Той е близък до, близък до испанския, но е по граматика, но по произношение е изключително различен. Да. И аз говоря импортуньол, нали, между португалски и испански, на испаньол и португиш, портуньол. Да, портуньол. Всички ме скефиха. Много, много аржентинци имаше, бързо си завързах едни приятелства. И оставайки в нейната къща, примерно няколко две седмици, тя ме запознава с, казвам и сами, имам една моя приятелка Лу. Лу е такава масажистка и много обича да прави масаж. И аз съм такъв, и тя ми казва, и си търси модел, който да прави, на който да прави масаж. Нали, ресивър се казва, значи търси ресивър, някой да ресива масаж и да, може да, и да може да й даде така градивна критика. Защото аз съм живял, нали... А казва ли ти кои части на тялото масажира? Нормален тайландски месаж правеше. Тайландски, това е Бразилия, да. Добре. Така, тя оказа се, че Луа е такава йога, която живее в Индия, в Тайланд. Изключително е ударена да учи, нали, шиацу масажи, да. Тайландски масажи. Има ли видео на ти масаж? Не, но има една снимка с Лу, която е, може бък да не е такова, в Фейсбук е. Да. Добре, така. Да. Не, защото стана много странно, копале. Българин с египетски корени, дошъл от Кипър в Испания, заминал за Бразилия. Му правят тайландски масаж. Просто звучи... И Турция съществува в историята. Но... А, и Турция, малко извиня. Турска. Звучи много интернационален този масаж и си представям къде ще иде. И тя търси ресивър. Да, и идва... А, да не е интернет за копа. И влиза в... Да. Двора там, този, който е с къща, влиза в двора с един голям дюшек и така го носи над главата. Супер! Вика, това дюшек с ресивъри. На верандата го изпълва отпре, здраве, ой, нали, магията, так. Аз казвам, че съм, нали, ресивал много тайландски месажи, когато се състезавам. Когато се състезавам в Тайланд. И съм много добър, и съм много добър критик. О, и ти на си, тайландски да. Масаж. Е, аз съм на закуска, обяд и вечерят масажа, нали, все пак. И така, чисто професионално реших да подходя в ситуацията, в която, нали, тя ми прави масажа. Да. И аз казвам, не, тук малко по-така бавно трябва да също така по-силно. Нали? И няколко дни подред Лу идваше да прави масажа вкъщи. Бахте, аз цял ден сърф в водата, примерно се разбит с кокоса. Е така, си идвам към вкъщи, кокоса без пари. Аз още имам примерно 190 евро в джоба, което е чук за там. Да. И се прибираш и Лу, да, бега ти прави тайландски масаж. Лу ми правиш тайландски масажи и една вечер Лу остана да се лупкаме. Това ми беше първата така за игравка, голямо чудо, отворихме се вратата. А тя приятелка на...
Пипа Дел Сол. Ама Пипа Евелин си имаше гаджет, тя нямаше виж против. Тя ме запозна с Лу. Ти трябваше да идиш при гаджето. При което? На Пипа. Ние сме една и съща година роден 92-а. Мано се казва той. 15 май, един и същи ден рождена дата. Изключително добри приятели станахме последствие. Трябваше в началото. Бадис. В началото. При мес, в Марбея след последствие, като отивам с Мано, отивам с не. Трябваше му каже така. Братле, и той каже, братле, и ти я кажеш така. Познато си. You know that, а? Ен което е жител. Не знам, това звучи ми бразилско. Кефала. Много кеф. Много кеф. Муйто кеф. Муйто кеф. Та... Да, въпросната Евелин видя, че сме с Лу на леглото, нали ние сме спали, тя е минала сутринта. Жестоко. И голям скандал. Значи бразилски скандал, разбираш ли? Те са изключително темпераментни, горещи, крещящи. Тук не знам с кога, знам къща. И аз съм в шок. Да. Ти ми е запознаваш с приятелка ми прави масажи. Ти е водиш тук, имаш се гадже и аз какво тук. А и ти ста девица. Не става. Тук това слънце, това не става. Да, не става, злобно по слънце. И тя каза, искам да се махнеш тук, нали, не може. Кажи бе. Да бе, човек, има и сгонах. И аз оставам в Бразилия без къща. Обаче си бях взел една палатка кечуа двуместна с мен. Тата гони, ма тих супер ям палатка. Имах една двуместна палатка, тъй като предварително съм пътувал по някакви разни места. Да, това съм аз. Ти късно си се отървал от кичурите. Тук още си. Не, това е жълта коса, защото предварително преди жълта. Това, в момента, в който живеех в Тенерифе, бях се запалил по такива. Бях се запалил по атлетични състезания. Тоест бягах на първото състезание, което направих, да бягам 10 км пресечен терен, пресечена местност, казваш Ocean Cross. 10 км Ocean Cross. Отиваме на плаз до Дуки, имаше някакво бързо такава записване, аз реших, че отидеш, ще запиша и ще бягам, за да мога един ден да ми дадат почивка от работа. Това какво ще ме срусна ти коса? Така, сега ще кажа какво са. Отивам, правя го това бягане, не разбрах как. Станах първи в своята категория. Тръгнах, бях с един... Като човека за тебе е втори. Не. То бяха много хора. Имаше, нали, защото бяха две обиколки по 5 км. Да. И имаше различни възрастови групи. Нали, аз тогава бях под sub 21, под 21 години бях. Да. Или по 23, не помня каква беше категорията. За косата кажи сами. Добре, бягах. После направих друго състезание, което беше акватон, и след това акватона станах втори и ми казаха, ла да състезаваш на маратона, но как стана, 42 км. И се хващаме на бас, с брат ми, че аз ще стана първи на маратона. Да. Този, който след последица, нали, атлетични състезания, в които аз бях първи, след което станах втори, без никаква подготовка. Да. И почвам да се подготвям за този маратон и казвам, не, ще стана шампион. Брат ми казва, ти вуд ли се, бе, как стана шампион? Не знам с кой, ще стана шампион, ще видиш. Ако ми стане шампион, жена ми тук ще бъде, нали, ще направи рус. И не стана шампион. Абсурд. И той, и то не е рус, ми той стана жълто-оранжева така косата. Тогава ми вих Ел Виехо, нали, старец, защото като караш във водата сърф и само главата ти се вижда. Старец, Ел Виехо, и в един момент я обръснах и тази глава. Но така пристигнах. Така ако дадеш напред, ще виждам едно парче, което съм с тази коса много близко. Чакай, е тук. Виж как е. Ел Виехо. Аре, бе! Върно е жълто. Това е парти на лодка. Топ. Само кашаса се пиеше, голяма лудница беше. Е, това е Евелин до мене, виж като по джапанката, хаваянките. Голем мерак тая Евелин. Голяма работа беше, тя ма да запознаваше Лало, един италянец, който напред... Да бе, ма знае със сърди, като го правиш уна. Да бе, да така бе. И ти какво събрали си багажа, върна си тръгнеш? Те багажа ми беше една чанта, която събираше в палатката ми. В смисъл, да. Двуместна палатка кечуа, ако ги знаеш, тя деца кръстоста е така, да, отгоре. Така. Тяло не за човек и раница вътре. Супер. И отидох да живея на плажа. Отпред на плажа под палмите, където като изгрееше сутрешното слънце, ми запалваше направо живота и събужам пресъхнал, защото тази палатка е 60 градуса. Казваш ли на майка ти през това време за тия работа? В един момент се обадих на майка ми да й кажа, че много ми превършат парите. Че нямам. В тогава по скайп си говорихме. Не 6 евро, преди да си купя билета. Да, точно. Да.
Та, последствие въпросната Лу, да, с която, нали, си правихме масажи, да, се лупкахме, ме покани да... ме покани да стана секвартиранта. Тоест, тя имаше, да, две секвартиранти, две ще от Аржентина, и аз да стана секвартиранта в някаква много символична сума да си живея. И така. Айде пак. Заживях пак. Слу, да, две кучета, хамаци отпреди, така пред къща. Кога си купи земя в Бразилия? В последствие, когато живеех в Бразилия, започва да свършат парите и сами трябваше да работи нещо. Да. И първата работа, която така захванах или намерих, беше да правя масажа на плажа. А, така. Ти си специалите си, не само ресивър. Да правя масажа на плажа, обаче и моя ментор, който трябваше да прави масажа, беше това абсолютно гротеска. Представи си, двама сърфисти, един, който решиш, аз правя масажа на плажа. Там няма никаква регулация в икономиката. Смятай. Сива икономика. Всичко. Никъде, в нито един магазин, в нито едно място няма касови апарати, касови бележки, данъчни, полиция. Няма нито веднъж не съм жил по цяло Бразилия. Дивия запад, дивия запад, да, обаче хората си живеят добре. И въпрос на човек, ти сложил с една бяла манта, казва, здрасти, аз съм машист, ще ден браш, ядсу, масаж на краката, това на това. И ходиш, питаш хората така, някой тук виж се навие, да, му направиш и масаж, и аз обикаляме така с него, той ми казва, сега ще покажа, отива, почва да си говори с тях, почва да си говори с хората и ми казва, продавам реално масаж, обаче аз така и никой не обжава да се навия да правя масаж, просто не ми се отдаваше, не ми беше моето нещо. Да. Стоях няколко часа с него, той ми даде примерно 10 реала, с тия 10 реала нищо не мога да направя. Mm. Обаче да ми скарам някакви пари, ходя да карам сърф, обикалям пак така. Завърташ. Да, да, боря се с хората. След което видях, че има много такива амбулантни търговци по плажа. Що е то? Амбулантен търговец, здраве, аз продавам сандвичи, здраве, аз продавам пица, аз продавам шоколадови, да, кекчета и такива неща. Да. И си казвам, добре, трябва да продавам нещо на този плаж, за да мога да правя пари. И реално инвестира за пръв път в това да правя суши. Аз мога да правя суши, учил съм се от YouTube да правя суши. Имаше един магазин, който се казваше Red Tomato Soup. Продаваха нори листа, ориза, суши, всичко. Отварях с Google, направих си го цялото нещо. Сами суши. И започнах, да, имам снимка на чантата с суши. Бях се направил много дизайнерска. Може да някъде... Може, те са объркани, да, нещата. Да, тук са разсвърляни. Да. И започвам да продавам суши на плажа. Всеки ден правих по 15 такива ни тарелки с 9 парченца суши, ласаби. Имах и чашки, такива малки мини чашки за кафе. Да. И в една хладилна чанта, това с една стиропорена чанта, носех две замразени бутилки такива от спарайци, представи, пълни с вода и замразени в фризер. Слагах ги вътре, за да охлажат цялото нещо. Една бутилка соев сос, две такива колонки с тарелки, с клечки за суши, да, и е така, отивам, те бяха пакетирани в нейлон, отивам и пробвам се да продавам суши на плажа. Сцепвах го това плаж, значи те бяха Прая до Амор, централния плаж, плажа на делфините и плажа на дърветата. Примерно някаква отсечка, да речем, 6 км, плаж. И аз ще фашвам с там страната, аз живеех на Прая до Амор, тръгвам по въпросната отсечка, 6 км в едната посока, 6 км в другата, плажа, в пяска, хоря, бръскам на това слънце, да, и продавам 4 тарелки, ебати, 6 тарелки, успея да се избия парите и всеки път свършвам, нали, работа, отказвам се да го продавам с 8, 9, 10 тарелки, отивам и ги давам на момчетата от сърфшопа, сяраме всички, всеки обича да яде суши, хората просто нямаха доверие на прясната риба, да, на плажа. Как така някой ще продава суши на плажа? Абсурд, да, да си го купиш. Просто не беше добрият продукт за плажа. Вървейки по този дълъг плаж, засичах с още много амбулантни търговци, които, да, продаваха всякакви безобразни неща. От кривнички, диадемки, нали, както изброих и други храни. Да, и имаше нещо като график. Хората, примерно от сутринта, като стъпят на плажа, до към 1-2 часа ядяха солените неща. Пици, сандвичи, суши и така нататък. После ляга да спът, дремват, стават примерно към 2-3 се осъферват и им седе нещо сладко. Ай, и тогава тръгваха хората с дед, продаваха някакви шоколадови кремчета, шоколадови кекчета, това и това. И аз казах, добре, няма да ставам толкова рано да правя суша, да чакам уле, за да изтива. Да. Ще правя шоколадови кекчета. И, нали, между другото, с въпросните търговци на плажа, ти спираш и сябъл. От
10 седмици, 10 дни насам, ядеш само суши по цял ден. То ти да. Писало да е тук от суши. То пък еда по цял ден сандвич, и такъв, искаш суши, да, и сандвич, да. Искаш това шоколадо, да, нати две такива, моите сурва толкова, нати толкова, да. И сядаме и си лафим и се почиваме в някъде по средата между плажовете. И да. Така се познах с много хора. И започнах да продавам шоколадови кекчета. Там беше много малка инвестицията, купуваш един такъв микс, който се правят брауните с него, две яйца, 60 грама масло, една чаша мляко, так. Нещо го бъркаш цялото в една купа, изливаш го в тавата, вкараш го за там 3-4 минути, вадиш го от формата, перфектното брауни. Пакетирам го много, много бързо. Цялото нещо ми излизаше 15 реала, аз продавах 5 реала браунито, имах 12 в това. На трето брауни си избивах цената, останалите фърчах. Да. Първо бяха много евтини, 5 реала беше брането, 15 реала беше същото, т.е. много по-голям шанс мога да го продавам. Второто, хората купуват много по-лесно нещо сладко, което не е да, суши. Особено на плажа. И третото, аз до примерно към 3 часа имах време да карам сърф, вместо да обикарам този плаж, да. И си казах идеалната схема. Първи ден излизам да продавам браната, в една кошница такава от палм в листа беше. Да. Увити в някакъв станиол и продавам. Кере брауни, кере брауни, кере брауни, и те са таки, брауни, брауни, маконя, нали, брауни с марихуана, аз е такъв, да, не, амстердамска, не, нормално брауни, нормално, вече втори ден през човек ме пита, нали, брауни, маконя, аз съм такъв, копале на фръга. Ти си ненормален. Сцепи ги. Служи ли вътре ганджата? То не се слага ганджа, ти вариш тревата. Със. Няма да имаш спонсоршип на това видео. Няма монетизация. Абе, то... не им давай рецепта, бе. Чакай, стой. Това е пълен Google, стой, това. Първата страница без рецепт. Стой, много ма боли главата. Между другото, това е твоя подкаст, твой YouTube канал. Пачок, който заради него, заради теб си сипахме за почалата. Я го пусни само в началото. Пусни го само в началото. Да, стартирахме с едно на здраве. Казвам, че по принцип пием само безалкохолна бира, но днес по съвет на моят добър приятел Тото, който утре ще играем WinBet, между другото WinBet битките, изваришме си пепърно малко иски, защото в някакси в алкохола има доста мъдрост. Пък седи много интересен. Има доста мъдрост. Тако е, да. В една бутилка вино повече мъдрост, отколкото всички книги. Тук помня, че се видяхме с теб на следващия ден. Да. На WinBet на битките. И ти ми каза, брат, сипахме си по едно уиски с Бачорски и стана най-добрия разговор, брат. Беше прав за уискито. Последвайте сами в YouTube, сами хостния YouTube канал му и разгледайте какви неща прави. А той да започне да ги прави, малко спрях, дисциплина. То какво нещо е, защо спрях да правя по-късно? Ще ми разкажеш, чакай. просто ме сцепва главата. Боли ме главата, аз имам мигрена и не знам, що ми се отключи мигрената, има заболяно. Така че очаквайте тук тия дни втори епизод с сами хостни, може и да е втори от пет. Кой знае? Преди втория трип до Бразилия. Да, така че... втори трип? Ходил си два пъти? Айоласка? Имам да ви разказвам на Айоласка. Хаджи! Пускай шапка! Здравейте! Вие гледате Притули, на гости ми е Сами. Ще трябва да продължим. Не, вие гледате при Тото, а Тули води. Не си гледал шоуто на Слави. Да, вие гледате при Тото, аз съм Тули. Да, дете си е шоуто на Слави, ма го води Иво Сиромахов. Така, здравейте всички, вие гледате при Тото, аз съм Дули, а ние продължаваме разговора с Сами, защото е много интересно. Аз имам да показвам още поне 20 албума и да видим как продължаваме татка. Сами, ти си, брат, давай. Е, това, Бразил. Бразил, това го отварях вече, да знаеш. Не, дай надолу сега. Надолу сега. Виж, ето е тази снимка, искам да отвориш. Да? Да. Кое е това? Искам да забележиш колко пластове има в тази снимка. Когато отидах с въпросната дълга жълта коса, трябваше да се пострижа в някакъв момент. И този човек ме пострига. Това е фризьора, който беше до вкъщи. Ето е този пич, разбираш, погледни му. Какъв е. И
Ама това е фризьорски салон. Докато това ме подстригваш, точно така, фризьорски салон, так, Виктория, това, това. Докато ме подстригваха, се появява един човек и този въпрос на печага. Държеше. Искам да забравиш парите в ръката, всичкото в него е... Държи цигара в устата, докато ми подстригваше главата. В същия момент идва някой и иска да се вземе въпрос. Ние джойнт, обаче там се късаха едни такива големи буци, разбираш, той бърка в една турба, не лова, так откъсва една буца, давам му. И това цялото нещо се случва първия път, когато аз съм на фризьор при въпросния човек. Пред очите ми. И в последствие, след като започна да правя тези въпросните брауните демакония, трябваше ми от някъде нали, да се взимам за рецептата трева. Да, и започнах да отидох при него и му казах, знам, че продаваш. Искам да се взимам от тебе. Той е такъв, няма проблем, окей. Искам да зумнеш човека зад нас. Да зумна, чакай сега, вие ще видиш и мога. Чакай, тук мога ли? Не знам човека зад нас, просто е... Чакай, то се вижда. Изумни го е там, и кой е той отзад? Той беше местния, той, който им разкарваше там по наляво и надясно. Та така ли, това е човекът, от който за пръв път си взех тръба. Стига, бе, човек. И пръстете така, говори. И той е така. Той е от нашите хора. О, не, удак. Да, от него си взех за пръв път. Кажи наистина за това дело. За как стана така, че купи тази земя? Откъде взема пари? След въпроса, преди... започнах да правя въпросните брауните, те станаха... Когато започнах да правя въпросните брауните, те станаха много голям хит. В смисъл, наистина разцепва ги. Струваха по 15 реала, мен ми беше много евчена тавата, продава ги. Ако преди ми е костало 6 часа, 4-5 часа, за да мога да... Целият плащ, да. Мина целият плащ и да продавам 5 тарелки с суши, добър ден 10, нали, да скарам 150 реала, то тук на... 40-та минута, бях продавал примерно 30-40 браунита и връщайки се обратно, хората вече бяха тотал щита и бяха така... Който ме виждаш на плаш, беше така... Мене, не се представя, някой... Примерно... Давах им оферти, трия цената на две, нали? Гледах да ги разкарам от мене и в един момент започвам да правя много. Докато преди ставах сутринта, правя една или две тафи. Да. Сега отивам до магазина, взимам 10 пакета с смес на брауни, две кури с яйца, 2 литра мляко и така. Отивам при въпросния човек вече. Аз започнах да имам много пари. Аз започнах да имам много пари в държава, която не си трябва никакви пари и не харча никакви пари. Ти нямаш никакви разходи там. Ти си на плажа по цял ден, преди моят лайфстайл беше такъв, аз хорих без джапанки. Защото като влезеш в единия плаж да караш сърф, излизаш на два плажа по-нататък и ако си остава джапанките отвън, ги няма. И свикнахме хом без джапанки там. И отивам при въпрос на човек и му казвам вече ми трябва ми за 600. И той е такъв, нали? Добре, нали, беше бизнеса, така растеше все повече, градивно растеше, събира хора в моята къща, взех си тогава телефон, звъняха ми от различни, примерно, нали, хостели, примерно. Звъняхме от един хостел, нали, двете вини трябва за тук, едната в там. После пък, нали, те бяха само брауните с трева, обаче имаше много голям процент с хора, които аз изпускам, защото те ни обичат шоколад, обаче те искат ефекта. Добре, няколко тъви брауните с трева, и два лимонови кекса с трева, нали? Защото имаше много хора, които не дяха много иска да си дадат парите. И аз си, че започнах да ми взем парите. Партите в къщи такива. Продавах на различни хостели такива. Има хора, които за последствие започнаха да продават. Стига, нали, за мен, които аз им давах пари за мор. В един момент стана мега гигабум и аз се озовах с много пари. В сива економика. Говорят много пари. Семана Санта е най така горещия празник, техния велик ден в нали, испанските държави, този латино държавите. И на Семана Санта това е един уикенд, петък, съботен ден, в който те си махат главите. Те са нон-стоп. Фиестата е от сутрин до вечер, от сутрин до вечер, от сутрин до вечер и те са много парти хора. Докато амбулантните търговци отиват... Плажа е просто гъчкан с хора. Бразилски плажа е безкрайни, километрични, са страшно много хора. И аз се готвях за сама на Санта, са супер много хора вкъщи готвяха, хапват, пухамаци на реално тясно, кой пуши, кой това, онова. Аз нито съм пушил, нито съм ял от въпросните брауни, защото веднъж ще направи грешката е така да остържа тавата долу на шоколад, хапвах докато ги правих. И въпрос не е, се озвах на хамака, правих си яйца, готвих се такива неща, не разбрах какво се случи. Просто беше много потентно това нещо. Нали, случило се чест някой да каже, аз ядах много, не ме фана се 4 минути, ядах втора, то при
процеса, нали, на храносмиването, това нещо ми трябва час и половина. И час и половина вече си ги заспали си, че при 50% от хората спът, такива, нали, very strong. И на Семана Санта, преди това въпросните, нали, примерно 2 месеца плътно, правих много пари. Примерно в рамките на, ако тук, на тукашния стандарт, примерно съм правил по 800 лева на ден. Това са, това са мега много пари за там. Това са наистина страшно много пари, които превърнати в реали, аз хорих с пачки. Нямаш банкова сметка, нямаш нищо. Ти имаш едни пачки с, пачки с бразилски реали, които те продължават да се появяват. Разбираш? И хората знаят за тебе и ти падят телефона и в един момент. Аз казах ми, добре, продължаваме да играем тази игра. И въпросната е, Евелин, ние в последствие се таки, нали, сдобрихме се. Аз не исках, защото е малко се отсето и не исках да се разминавам всеки път с нея, да се гледаме странно. Нали, отивах, извиних се, нали, сдобрихме се, ходихме с него. Така станахме добри приятели. И с въпросната Евелин, тя, както казах, е инвестирала в няколко, нали, къщи, се е купила такива сми и каза, само ще взема една земя. Аз бях споделил, че имам много пари, нямам какво да ги правя. Не мога да се пребера в Европа с тия пари. А къде ги държаш, чекай, къде ги държаш тия пари? Ти си на палатка сега? Не. Живеех с Лу в нейния апартамент с въпросните момичета, куче, хамаци и така нататък. Да. Вие го помните, надявам се. И си имах стая, продължавах, живея в много малката си стаечка там, която имаш буквално едно легло и една закачалка и един вентилатор голям. Това беше всичко, което имах. И много пари. Просто ги трупах и така в някакви чанти, турби, такива чанти под леглото, под възглавницата, в, нали, в различни шкафове и така нататък. И излезе оферта въпросната с Евелин и аз казах, нали, имам пари в мен. Тя каза, сега ще взема една земя. Тя си дадах пари, тя вкара пари и заедно взехме така голямо парче земя в въпросната пипа, което беше по крайнините на пипа. Има ли го тук? Няма го, смисъл. Каква е пипа? Това е цялото място, се развива в пипа. И погнихво... Е, това плаш си бръмчал. Това е правя домор, много як плаш. Лере, и какво стана с тази земя? Ами нищо, тя е там. А имаш си земя там? Да, имам си земя там. И? Заедно с въпросната Евелин. Вече не е в покрайнините, а в по-така вътрешната част на пипа, защото селцето започна да се разширява. И нищо, имам земя, която мога да отида един ден. Сега не е... Не е на мое име легално написана, но ние сме в добри отношения, се още се комуникираме с нея. Там е мога да отида и ако искам да стоя върху нея. Добре, а с нея какво стана? Къде, в смисъл, станахте бизнес партньори, нещо? Не само, ние си останахме приятели. Значи имаше някакви такива разногласия, поскарахме се, нали, тя ми се разсели на мен, при което аз не исках в място, което тя ме е завела, тя наистина имаше много висока позиция в място. Мисля, просто беше уважаван човек. Да. Не исках да имам... Така неприятно усещане всеки път, когато видя. Нали, знаеш, ако си скаран с някой, се разминавате само присъствието на този човек, е много неприятно. Гадна енергия, така, да. Сдобрихме се, ходих при тях, нали, с въпросните сушито още ходих при тях, хапвахме в, нали, в нейния хостел и се сдобрихме. Така че сме си в много добри приятелски отношения. Последствие в Испания сме се виждали. Хубаво. Дълга и широка, да. Къде друга да отиде после? Добре, ай сега, Бразилия, след стана? Бразилия... Купи си земя Бразилия, после на къде сме? Давай да тръгнем там. В Марбея. Тогава станах приятел с Мануел, който е приятел на... Да. Не, Евелин, Мануел също, той е испанец и имаш... А, върни надолу само. Да. Е, това ми беше стаята. Виж, цъкни, това нещо. Не, дясно. Е, това? Точно. Това ти е стаята? Е, това ми беше стаята. Това е стаята на Пабло. Да. И тук са били парите. Идиот. Едва зеленето горе една касичка, която в един момент, нали, тя вече не събираше повече пари. Тук после този душек вкарвах пари, в етая чанта държах пари. Това ми е чанта за сърф, а това ми е бодиборда, които, да, с които всъщност дойдох. Това са ми всичките неща, които дойдох в Бразилия. Погни. 7 тениски или 6 да. Тук. 6 тениски. Тук беше сака с боксовите ръкавици, една малка раничка за гриба. Това си краката. Това е Ютуб. Не знам даже какво гледам тук е въпросното. И това, това е книжката, в която си водих такива счетоводството. Копер. А това беше... Добре. И сега какво? От Бразилия говорихме с мама, тогава питах го, нали, как има възможността да си, нали, купува такива посади, нали, земя, да строи къщи. И той каза, аз работя в Марбея. Това е един град в Испания, в който има, нали, много скъпи заведения, Ники Бич и Ошан Бич, в които отиваш, можеш да изкараш 20 000 евро за един сезон, 30 000, 50 000 за един сезон, хората дават много големи бакшиши и аз тогава през този лаптоп, да, водих конферентни разговори с Рейбон. А, така. Бонни Бон. Бонни Бон. С Ники, мой приятел, който живееше тогава в Англия.
и с един Стиван, който пък живееше в Барселона. Да. И всички заедно срещахме в Барселона. И от Барселона с колата на чичото на Стиван. Да. Тоест Бонч тръгна с тази въпросната кола и дойде от София до Барселона с колата. С Чичо Валю в колата, който му звъня такива някакви проблеми. Кога ще върнеш от парите? Той, чакай с кунички, сега се тъл, една му ти звъня, такъв затваря и продължава се кара, телефон му звъни. Такъв 10 часа пълно мълчание в колата, нито се пуска музика, нали, под думите на Бончо, е бил голям смях. Та, в Барселона се срещаме, от Барселона тръгваме и караме до Марбея. И пристигаме в Марбея и пак отново единственото нещо, което знаем в Марбея е Ники Бич, Ocean Club, това е ние ще работим в Ники Бич, ние ще караме големите пари, аз съм ги надъхал вече, хора, отидем в Марбея, правим големите пари, нали, оттам живот се завърта. Та отидохме, започнем в Ники Бич работа, работих като барман, нали, не изкарах толкова много пари, в последствие започнах да работя и като сервитьор, направихме, нали, малко по-висока длъжност, започнах да изкарвам пари, дях с пари и почнах да си покарам света. Така. Копе. Спря ли наистина? А, те бъл повярвам. Чакай, мога да се почина на раздел. Пини нещо, пини нещо, е на здраве. На здраве. Ти да. Как си, бро? Аз съм добре, брате. Исках да пусна още снимки, ма виж сега. Абе, за какво се отказа от цялата врътка? Да. Що се отказа? Има момент в живота, чакай когато... Чакай да го питам. Вече има въпроси от публиката. Така, първи въпрос, Люо, ти какво питаш? Защо, каза Люо, си се отказал от тази далавера в Бразилия? Защото когато мен живота ми там беше прекрасен, невероятен, приказка, да. Най-красивото нещо, което можеш да представиш, до днес днешна се обръщам към този момент. В този момент в живота си и по-голям като най-прекрасен момент от живота ми, най-безгрижен. Колко време изкарате? Виждаш, нямам такива в Инстаграм, нямам снимки. Да, нямам. В Фейсбук снимките, които ги имам, те са от GoPro камера, не са от телефон. Аз нямах телефон. Да. Имах телефон в един момент, когато трябваше да ми звъня да ми поръчват. Това беше един момент, който си взех телефон. А какъв беше телефон? Okay, не, един малък Samsung, черен, с такъв дисплей, който го натискаш и след една секунда той тръгва нагоре, нали, с едно копче по средата. Да. И толкова беше хубаво всичко и се обръща назад и вашите имат някакви, нали, казуси в Европа. Да. Нали, някакви неща се случват, които са много далеч от теб. Нали, аз се отдалечих из цялото семейство си. Имах причина, не съм бил в постоянна комуникация с тях, аз съм живел живота. Да. И си казах, бях чел преди година една книга, която се казваше План Б. Да. И План Б книгата го усеща следното нещо. Най-хубавият момент да си тръгнеш от партито е когато партито е най-яко. Да. Когато всички са вихара, всички са не знам си какво. И ти си тръгваш, защото си оставаш с добро впечатление от партито. Това за теб е било най-готвеното партито. Момента, в който си тръгнеш, когато партито вече се, нали, разтихва, всички са пияни, нали, опразва се куба, минава това нещо вече и се превръща най-обикновена вечер. Някак си така подходих философски към този момент в живота. Колко време ти трябваше? Това не мога да разбера. Месец, години, какво? 7 месеца живеех в Бразилия. 7 месеца живеех в Бразилия. Може би 6 месеца и нещо. Да. И реших, че, нали, вече бях събрал пари, може да се прибера, имах идея, сезона в Марбея скоро ще започне, нали, трябваше да отидем да се мерим квартира, нали, имаше такива някакви технически неща, които трябваше да се случват, защото ние наистина, аз си планирах бягството вече към по-голямото нещо, нали, за мен Бразилия беше кул. Обаче може да се изкарат повече пари на друго място. Нали? Да не забравяме, че аз съм човек, който е тръгнал да обикаля света и бях реално тръгнал за Бразилия да обикалям Бразилия. Ага. Но останах в пипа. Нали, ходил съм някакво различни места, Черико Клара, ходил съм, нали, до различни щатове, но винаги съм се връщал. Бях там и за карнавала бразилския, което беше, нали, много, много ях спомен, но в този момент си реших, че окей, искам да градя още стига повече. Стига толкова Бразилия. Не стига толкова Бразилия. Време е за големите пари. Искам да съм като Мано, искам да с големите 30-40 хиляди евро отида да видя какво е. И затова се преместихме и в Марбея и там... Започваме да си градим живота. Малко, малко, постепенно успяхме да пробием и не се направим много хубави пари, с които обикаляхме и бизнеса. Там поне отиваш вече с приятели. Отиваш с приятели, но отиваш пак на непознато място. Отиваме, осъзнахме колко са скъпи квартирите, колко е невъзможно да си намериш апартамент. И че има касови апарати. Да, че има касови апарати. Нали, малко бяхме отвикнали. Аз лично бях отвикнал от това нещо. Да. Но пристигайки в Европа, първото място, в което пристигнах, значи аз летях от Натал, Милано Fashion Week. Това беше модната седмица на Милано. Аз пристигам с джапанки,
с къси гащи, имам снимка между другото, пет дуамото сниман, с разбити пръсти, защото тогава се разбих в един коралов риф, двата ми пръста бяха превързани и съм застанал, ето е така, отивам при моите приятели, които бяха дошли за Fashion Week, не щеш ли, целите барнати отгоре долу, аз отивам абсолютния черен прожлек с дъската, с голямата чанта за сърфа и така, беше велико. Това е в някъде... Мисля, че е друг в някъде снимки от мобилна или нещо такова. Както. Виж само какви... Цъкни на понта до Пирамбо. Е, това да. Погледни какви места. Купа, ти честно, аз това във Фейсбук мога го гледам 3 дена. Погледни само за какви прекрасни места на света сега дома. И това е супер ефтино. И това е всеки ден покрай теб. Порталния рай на земята. Аз бях много се върна от рая, Еми, исках да открия нови неща. Нали, разбираш, че когато дълго време в едно място, ти свикваш с него. Обожавам го този момент в живота, но беше момент да тръгна по-напред. Нали, много хубаво, не е на хубаво. Да. Нали, не знаеш какво ще стане. Нали, утре какво ще се случи в това място. И така тръгнах се с най-прекрасните спомени от там. И продължих се това в Марбея. В Марбея се случиха много готини неща, нали, с момчетата. Какво стана там, бе? Нищо не разбрах. Ти ще си приятелите вече, ти ще почнал си в Ники Бар. Ники Бич започна да работя. Да, въпрос на другото момче, пък Ники започна в един друг бар. Нали, пак е така. Всички напечатахме си CV-тата с много големите, нали, резюмета. Кой колко години работи, кой бар. Лъжи, натъпкана с лъжи, жестоки мъжи. Разбираш, те ти го дават. Ти толкова години си работи, ти казва, нали, коктейл, old fashion, нали, класически коктейл. Аз съм такъв. Да, негрони, това му знаеш как да го правиш. Но с така натискане успяхме да се приспособим и там. Внедрих се много добре в Ники Бич. После се запознахме с други българи, които така ни побутнаха в правилната посока и успяхме. Аз лично успях да изградя най-високата изпозиция от моите приятели в Ники Бич, в които наистина получавах големите бакшиши от 3000 евро на ден, по 2000 евро бакшиш от един човек. Нали. Такива неща, които никога няма да ти се случат по принцип. И тогава получаваш новото пари, какво си кажеш? Охо, дай то MacBook, дай то iPhone, дай тия почивки на ляло надясно. Нали, започва да живее живота, аз го живеех на 100%. Нали, не съм мислил тогава за крипто, не съм мислил за инвестиции, не съм мислил за апартаменти и така нататък. И така е трябвало да бъде, защото за какво са ми тия неща, като на тези години и до ден днешен продължавам. Какви години става това? На колко си тук? Значи това е било 2017-та, 2018-та, защото аз почти 3 години изкарах в Марбея. Значи 2 сезона направих и още малко в Марбея. Значи това е било 2017-2018-2019-та, преди 5-6 години някъде е било. 2019-та, преди 5-6 години. Еми не, 2018-та примерно да е било последното. 2017-та, 2018-та и 2019-та вече тръгнахме от Марбея. Нали, то... Основните бяхме аз и брат ми, идваха приятели някои, изкарат един сезон, после пък дойдат други хора вече, които знаят, че сме там в Марбея. Е, бро, ще дойдам на гост, не, да видим какво и аз намествам кой където мога. Да. Е, добре, 3 години, за 3 години ти толкова много неща разказа за Бразилия за 6 месеца през Марбея, какво? Еми не е толкова интензивно, защото Марбея беше повече работа. Марбея беше, ставаш сутринта, бързваш се, отиваш на работа, сцепва ти задника 10 часа, да, прибираш се с пари, когато се прибираш, изморен, лягаш или отиваш в Ла Рока, където се бира целият став, напиваш се безбожно, пръскаш пари, защото си виждал цял ден как хората харчат пари и ти имаш някаква потребност да харчиш пари. Харчиш пари, прибираш се, спиш, ставаш следващия ден разбит, си казваш повече, никога няма да пия. Пръснеш се, отидеш на работа, разби всеки ден да бръска това слънце в главата, прибираш се, вечеряш, звенят своите хора, айде излезвам, добре, айде излезвам само за на малко, разбираш се, вечерта пак в 4 часа прибираш, казваш, че повече няма да пия, в 9 часа ставаш и така, това нещо се случва цяло лято, като цяло мина, нали, с телефони, с ново натоварване, с ново, нали, ангажменти и нямаше, не се случва чак толкова много неща. Имало няколко, нали, моменти, в които след, примерно, края на сезона свършваме, имаме много пари и решаваме тогава вече да пътуваме и с Испания. Примерно цяла Андалусия. Отидем, ходим сме в Севилия, в Гренада, в, нали, всичките основни големи градове. После отиваме на роуд трип в... Стига, това там вече тази си живял ти, човек. Гледай, по-глянк си, като гледат направо, не мога повярваме какво си живял, братле.
Флоу, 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 без да се, без да се занимаваш нещо, просто всеки момент, всяка възможност, която се отдава, нали, колкото и трудна да е тя, защото тия моменти, нали, безспорно, аз съм имал много трудни моменти. Нали, без да отидеш на улица в Бразилия, без да познаваш никой, без да имаш пари, не е много весел момент. Сега, поглеждайки назад, да, беше много щастливо и много весело. Имах нещата, които ми бяха нужни тогава, но с правилната нагласа успяваш да преминеш през тези неща. Нали, винаги съм казвал, че всичко се намира в главата, начинът, по който има много клишета. Живота не е това, което се случва, живота е как реагираш на него, но, но е факт. Днес карам колата, някой ме засичаме е така отпред. Човекът до мен вика, това просто какво прави? Вика ми да прави, удари ли? Не, може да не удари. Добре, ми не е ударил, нали, да се продължава по пътя, не може човека да бърза. Не знаеш какво му се случва. Важното, че ние ще много се продължаваме, нека да не позволяваме на външната енергия да ни влиза в разговора. В същия начин, без да го знам, не съм позволявал на някакви обстоятелства, които друг човек би приел за много тъжни и трагични, да ми влияят на живота по такъв начин. Честно казано, с живота ми в България, прибирайки се, нали, живеех в, нали, живеех в Марбея имах един момент... Добре, чакам, тия три години, а какво става със спорта? Първо говореше за спорт и изведнъж тръгна за Бразилия и край, брат. Повече спорт. Нямаше. Спортната ми кариера приключи, когато бях в Испания. Нали, професионалната ми спортна кариера, така ще кажа. Защото когато се занимаваш професионален спорт, това е нещо, което трябва да си ударен. Когато не си ударен професионално на спорт, който се занимаваш, когато той е кикбокс, отиваш и се цепва от главата от бой, това не е приятно. Да. Ти отиваш, хем се наполовина тренираш, нали, хем се заед там, хем, нали, се пазиш от лоши навици, а пък хем отиваш в залата и те разпукат от бой и това нещо. Примерно 2 седмици ти куца, защото си изял тежки локици и това не е шега работа. Нали, мен са ми сцепвали ръката с удар. Примерно стоя в гард, един мой съотборник Исак Арая, с страничен удар ми направи фрактура в ръката, която не ще се могли. Просто това е спорт, който в един момент трябва да решиш на това ли се отдаваш или не. И когато стигнеш някакви върхове в този спорт, които са свързани, нали, с големи титли, и аз ги постигна тези върхове и ти дадат едни 800 евро. И ти си казваш, ами не си заслужава. Нали, живота е цветен, отдаваш се на емоцията, отдаваш се, нали, гледаш на различни неща, ти си го носиш с себе си. Аз, отивайки в Бразилия, отидах с боксови ръкавици, с лапи за бокс, с идеята аз да преподавам, каквото и да стане, аз мога да преподавам клас по кикбокс. Нали, мога да ти държа лапи, мога да те накарам, нали, се чувстваш окей, много хора са заинтересовани от този спорт, така че все ще си скарам някой лев. Нали. Ако не съм масажист, ако не продавам това, ще си скарам някой лев да си преживея днеска, което беше важно за мен, като едно спокойствие да имам за себе си. Но спорта в този момент, така, бях останал на заден план, правих съвсем различни неща. Тогава започнах в Бразилия, започнах да преоткривам предприемачеството. Без никакви познания, започнах да гледам как да инвестирам пари, да ги направя малко повече. С тази малка тетрадка, която беше там, това ми беше първата, нали, първото счетоводство, което съм си водил и съм виждал как с 15 се правят 115 и тия 115 могат да станат, нали, 400 и тия въпросите 400, нали, могат да се мултиплицират и виждаш как ти си създаваш само среда, нещо в което живееш. Защото в момента, в който аз, нали, търсих своето нещо, масажи, суши, брауни с, нали, макони, аз съм поемал рискове и съм правил различни неща. Има хора, които продължаваха да правят масажи. Нали? Да. 7 месеца след това аз съм на друга планета, те продължават да правят масажи. Да. Това беше техния избор. Те решиха да останат на това въпросното място. И аз реших да продължавам пред. И си казах, че няма да спра тук на брауните, аз продължа напред. Живота ще ми даде още нови неща. Нали, това, че съм постигнал някакъв успех или че съм стигнал тавана на възможностите, не означава, че тавана на този етаж, тавана е пода на горния етаж. Да. Не искам да съм дъното на горния етаж, искам да видя какво става нагоре. Отива на място, което хората ми казват, продават ми нещата, там има хора с много пари, хората карат бентлета, ферарита, нали, ходят боси по плажа. И си казвам, добре, отивам, наистина виждам бентлета, ферарита, нали, големи пари, големи бакшиши, пръскане на шампанско. Днес идвам в България и ми казват, ето си поръча мует. Най-голямата, най-бедните хора си купуват мое там. Не мога да ме впечатлят вече. Да. Никой не може да ме впечатли с поръчка в заведение. След като съм виждал как се изпръскват 30 000 евро бутилка, 6 литра кристал, се изпръскват за 10 секунди и се поръчва втора и трета няма в заведението. И той казва, донеси ми 2-3 литрови.
От тогава нататък въпрос на човек, който ти казва така бринг. Не го интересува колко струва how much. Не, той ти вика бринг. 10%, 20% бакшиш, няма проблем. Тези неща, които видях там... 20% бакшиш на 30 000 евро. 30 000 евро на бутилка. Те купуват две бутилки и нагоре и така нататък. Тези възможности, тези пари, светове, които пък успях да видя там, ми дараха една много по-различна гледна точка за света. Нали, за това, какво правят богатите хора, как се отнасят с, нали, с служителите, колко разговори съм провел с хора, които са мултимилионери и колко уроци съм научил от тях. Нали, а дори да не ми казваш... Нали, много голяма част от тях се държат изключително възпитано. Да. Имаше, нали, някакви частични случаи, в които се появяваха някакви българи, които ти отдалече го виждаш, че той е българин. Той влиза за денето и ти си казва. Защото той влиза като тарикат. Разбираш, богатия човек влиза възпитано, риска това онова, това е така влиза. Поръча си бутилка вино, остава ти точно. Нали, не иска да си говоря с теб, защото си българин, нали? Той говори на английски. Ти си пълниш, да. Имал съм, нали, всякакви различни гледни точки съм. Да. Освоил от това място, за да мога да мина аз към следващия етап на живота, с който беше. Какъв беше той, да? Да замина за Канада. Ари, бе, човек, да. Сега пак Канада. Чакай, значи ти отидеш на Южна Америка, Европа и сега Северна Америка. Не, първо живеех, сега ще кажа какво случва. Живеех в Марбея, после прибрах в България, после мой приятел от Марбея, да. Тимати, който има хотел в Лондон, смисъл... А Тимати е какво народност? Англичанин. Тимати, добър мой приятел англичанин. Яко. Тогава аз му преподавах кикбокс в Марбея, нали, всякакви начини гледах да изкарам пари. Да. И Тимати имаше и все още има хотел в Лондон, достан след аерпорт в един град, който се казва Great Dunmow. И ми казва, той ме познаваше от Ники Бич, там се запознахме и знаеш, че съм добър барман, нали, да. Добър мол да менеджирам добре пари и став. И ми каза, трябват ми хора за да работят зимата в моя нали, пъп в хотела. Да. Може да дължим да правиш тази услуга. И аз казах ми, добре, ще замина за Англия, отивам да изкарам на някой допълнителен лев. След като вече беше минало лятото, бяхме обикаляли, събрано пари бяхме пръснали, аз се бях правил в България. Да. Тогава четех много за диетолог. В смисъл, много се интересувах това нещо, бях запалил изключително в тази сфера. И Тимати ми каза, ласка да помогнеш, отидах, помогнах на 2 месеца работи Great Dunmow. Изкарах, мисля, че нещо сорта на 7-8 хиляди паунда, при което от Great Dunmow тази година разрешиха на българите да пътуват до Канада с електронна виза. Т.е. ETA $7 да. Плащаш, след 30 минути и 10 минути одобряват с електронна виза и ти вече можеш да пътуваш за Канада. Да, и аз казах, добре, шоча в Канада. Ма там студено е, брат. В Англия студ, гадно, да. Сиво, отвратително беше. Да. Нали, като говорим за времето. И отих в Канада при мой приятел Стивън Въпросник, който пък прибяхме в Марбея. Нали ти казах, че имаш едно момче, което живееше в Барселона? Да. Той е българин, да. Който е роден в Канада. Ага. Майка му, баща му са българи, а той е роден в Канада и го бяха изпратили в Барселона с новото пари да учи в университета в Барселона. Но той спръскаше така парите. И той казва, бро, let's come to Canada and I'm gonna have some lot of fun in Toronto. Не знам си какво, и аз отивам в Торонто, Мисисага. Да, отивам там, започваме да не живеем, отивам в Торонто. Стивън се оказва някакъв етап от живота си, който беше... Решил, че той вече не се казва Стивън. Не знам какво му се беше случило. Да, той се казваше Гишму. Гишму? Да, Гишму, Гишму да профит, нали? Защо? Гишму да грейт. Защото не знам на какво беше, Стивън беше от някакъв... Да. Но тук говорим за някакво много така... Много добър човек, майка му, баща му са много така възпитани хора, но просто така се беше случило. И... Има ли тук от Канада? Не. В момента аз, който живеех в... Сме в Канада вече, нали? В Канада някакви... Трябва да има от мобилния телефон неща. Какво значи мобилния телефон? Ми трябва да има... Я виждам да има нагоре мобайл аплоуд. Мобилния телефон на неща. Тук е мобайл аплоуд. Не, дай надолу. Да. Хайде да четем. Попречки, дай нагоре. Не, бе. Дай нагоре. Аз затварям го тоя Фейсбук, брат. Затварям го, край, ай стига. Заеби ми тоя Фейсбук, че сега ще почне тук. Добре, че не съм отворил Инстаграм. Добре, мани, разказвам. Както да е, да. И отивахме, живеехме там. Имаше проблем, като Стивън
Или се даваше проблеми в къща си, в семейството си, не беше добра обстановката. Беше много враждебна обстановката заради нещата, които се случваха. И един ден майката на сина просто дойде при мен и каза: сами, нали, скарани сме, нали, така с бащата. Това са някакви лични драми имаше. Да. И не можеш да останеш повече тук, имаш една седмица да се изнесеш. Аре, пак тежка история, да, в тази една седмица пък Леля ми се обажа от Египет, Леля ми Сала, и каза: сами, лоша новина, баща ти е в болница, в Индиана, в щатите, и е с, нали, с инсулт, трябва да, нали, всичко възможно направиш да отидеш да го видиш. И в момента, който мен ме гонят, аз пак не намирам се никъде. Ти колко време си го виждал баща ти? Никога не съм го виждал баща. Никога? Никога не съм го виждал баща ми. И какво стана? И получавам писмо, официално писмо от доктора на болницата, който, нали, съобщава баща ми в какво състояние, така и така и така, за да мога аз да си изкарам виза. Аз съм българин, който живее в Канада, и трябва да си изкарам американска виза в българско посолство. Отивам в американско посолство. Запазвам си час за интервю за виза. Влизайки нали, страница на посолството, за да се запазиш част на интервю за виза, следващото интервю за виза, примерно, са 47 дни. Нали, няма такъв филм, не е утре или тази седмица, са 47 дни. И аз кандидатствам за така нареченото emergency visa appointment, което е, нали, по някаква спешност трябва да кандидатстваш. Обаче, emergency visa appointment в Торонто е пак 30 дни, нещо е такова. И гледам следващия град, който има голям град, който има посолство, е Монреал. Така. И кандидат съм за emergency visa appointment, който следващия ден стана сутринта, 9:30 получавам имейл от американското посолство, в който ми казват: в 12 часа вие сте, 12:30 вие сте одобрен за интервю за виза. Аре. Но аз съм в Торонто, а интервюто е в Монреал. И първото нещо е такъв: какво да правя? Звъня на... Звъня на мой приятел Стив, тогава тренирахме заедно в един джим, казвам: бро, трябва да тръгваме към Монреал, нали, интервюто ми за виза е след 3 часа, да е такъв: дюд, ще караме 5 часа, ако тръгнем от ръба на, нали, Торонто. И си казвам: добре, мисли. И какво стане? Отивам, взимам си билет от Торонто към Монреал. Веднага ме закараха към летището, веднага през Walmart. Walmart си правя снимка за, нали, за визата. Пристигам на летището в Торонто. Торонто летя към Монреал. От Монреал летището газ, направо най-лудата си газ, която мога да си дадох. Качих се в едно такси. От таксито отивам в американско посолство. В американско посолство прямо пристигам в 12:45. 12:45 пристигам направо. Йо, нали, виза апоинтмент, и те ми казват: окей, сър, за колко часа? Аз казвам: за 12:30, нали? Аз обяснявам такъв абсолютно хладнокръвно, ми казват, нали, не може да влезете. И аз казвам: не, обяснявам ситуацията, не, една минута за закъснение, затварят вратите, това е посолство, нямате право, нали? Не може. Една минута ли закъсня? Не, с 15 минути закъсня. Фак. Малко повече 15 минути, примерно. И, нали, малко време трябваше, като съзнае, че няма да ме пуснат, и че това е реалността, че няма да те пусна да влезеш в това въпросното посолство. И това, някъде, което можеш да направиш, е да направиш рескеджулинг, да си преместиш датата. Обаче рескеджулинг, не можеш да си преместиш датата от Монреал в Монреал, защото вече не ти го считат за emergency, защото се закъснял. И казват: гледам къде е следващото място, където мога да си рескеджул на визата за интервюто за виза, и то беше в Отава, в столицата на Канада. И оттам каза. Деня, в който ми беше интервюто, което изпуснах, беше в петък. Интервюто ми в Отава беше в сряда. Да. Следващата седмица. Петък, събота, неделя, понеделник, вторник бях в Монреал, обикалях, запознах се с някакви хора, познавах на място. Чакай сега, ти си на едно място, и знаеш, фащате самолета emergency, такъв супер бързо, на друго място, и там си сега си в някакъв град, не, да, който знаеш там. На Airbnb никой не познавам, абсолютно никой не познавам. Лаптопът ми е с мен, говоря с някакви хора, тогава водих онлайн коучвам хората по телефона. А ти си бачкаш? Да, тогава бачкам. Помня, че първата ми продажба на първата ми програма беше веднага след интервю ми за виза, което изпуснах. Аз стигах в един Starbucks или в Коста, не помня, някакво кафе седнах, спърта по ми беше. Обаче веднага след това, примерно след 30 минути, имах един sales call, който трябваше да продам, нали, програмата, която правих. Първите въпросни
първите евър клиенти, които някога съм им продал програмата за $1500, го направих тогава в това кафе. И тези $1500 ми позволиха да имам аз възможност да, нали, да отида, просто ми да си отдъхна, знам, че имам, нали, някакъв буфер с пари. Отидох в... останах някои дни в Монреал, след което отидох с автобуса до Отава. В Отава спах в едно място, което преди е било затвор. В смисъл, някакъв такъв интересен Airbnb. Следващия ден отивам сутринта рано на интервю за виза. Да. Представям всичките документи, нали, аз имам така собственост на Мстико България, аз занимавам с това, имам такъв такъв бизнес. Те си така ми подарим един червен въпрос на госпожа и ми казвам, ми деклайна сте за визата, ако искате да имат да ви одобрят за виза, трябва да кандидатствате от България. Вие сте, как се води? Български граждани. Не, не, освен си български граждани, някаква рискова група. Тоест, да. Аз съм имигрант, който искам, потенциален имигрант, да, от Канада, който искам да се преместя в Щатите, затова не ми позволиха. И такъв хардброкън. Добре, това представяне, какво става с баща ти? Смисъл, ти имаш някаква информация? Не, крепица и така нататък, хардброкън. Фашен, сядам си пак в автобуса и тръгвам, нали, да се пътувам към Торонто, пристигам, да, и може би след един или два дни ми се обаждат и ми казах, че баща ми е починал. Стига, да, е. Баща ми е починал и аз никога няма възможността да го видя. Това беше единствената възможност да отида да го видя на живо. Баща ми, човек, за който съм чул толкова много. И това е една от причините така да съветвам хората да обръщат внимание на родителите, защото не знаят какво е да нямаш родител, нали? Аз също не знам какво е да нямаш, защото не знам какво е да имаш. Разбираш, не знам какво е да си имал и да сега да стана от друга страна и да знам какво е да няма. Това е била моята съдба, моя живот е преминал по този начин, се е стекал, че просто баща ми не е присъствал в живота ми. Аз винаги съм го намирал в други хора, както казах, при в треньорите ми, в, нали, менторите, в хората, които съм ги приемал за някакви така, авторитети в живота. Да, тъжна ти история завърши. Така че същата седмица трябваше да се изнеса в друга къща, в мой приятел си. Защото те изгониха. Да, изгониха. Но не беше тяхна работа, че аз минавам през някаква драма. Преместих се и тогава много така тъга и болка събрах в себе си в този момент, защото цялото ми семейство трябваше. Нали? В този момент започва майка ми звъни, брат ми звъни, баба ми звъни, леля ми, чичо ми, нали? Цялото семейство ми звънят, всички плачат, всички ми се извиняват, всички, нали, им е тъжно. А те тъжно ли ти беше при положение, че не си го познал? Не ми беше тъжно. Не можах да го живея. Всички плакаха, всички го познаха и само аз такъв не можах да го живея и аз качири бях. Ти бил мъж, че не си го видял. Ми, не, по-скоро в този момент някакъв жесток щит вдигнах пред мен и останах най-силната опора в семейството си. Човека, при който всички идоха и човек, който беше силен пред всички и човек, който не позволи на чувствата да го съборят. Нали? Бях в ситуация, която не можех да се позволя да рухна психически. Просто бях друго място, което аз трябваше да градя, не да падна. И започнах да се мисля всеки ден. Толкова много се форсирах да работя. Работих всеки ден непрестанно. Сказах, сядам на лаптопа и без никакви разсейвания. Представи си да работиш 15 часа без да се разсейваш. Всеки човек се разсейва от тук с нещо. Да, беше клипчета, това, това. Аз стоях и казах, така имах един стол от мен и откачил бях. Казах, баща ми стои до мен, аз не мога да се разсейвам пред баща ми, аз трябва да постигна много. Аз съм вече фигурата в семейството, на която всички трябва да се оповават. Да. Имах някакви такива изключително трапчи, силно мотивиращи мисли, които ме накараха да постигна много големи висоти във всичко това, което правих. Всичко посрещах с много голяма, много силна енергия, много уверен в действията си, много уверен, че каквото и да стане, аз се справя с всяка една ситуация. Тоест, даваш ми един самолет и аз казвам, да, мога да го карам. Нали, сигурен си? Да, сигурен съм. И ще науча сцена днес цял вечер, ще уча как да го карам този самолет, ще се изтегля, нали, някакви симулатори, само да мога и да на следващия ден треперя цяло отвътре, обаче влизам и се кача самолета и го карам. Такава ми беше енергията през цялото време. И от тогава с една така сила поре през живота, превърнах това, нали, на пръв поглед негативно нещо, нали, тази драма жестока в живота ми, в нещо, което ме бутше напред, но задържах тази тъга в себе си. Тоест, дълго време не можех да изкарам от себе си, не можех да... Не знам някой да ли знае от вас какво е да 5 години да не си плакал, да не си проронил една сълза. Една сълза не съм проронил. Ми... Една сълза не съм проронил. Никога не съм се огънал пред нещо. Просто винаги съм държал някаква изключително мъжка фигура, колкото да ми е било тежко вътре в мен. Не защото не искам, защото не можех. Бях заключен. И както не можеш да плачеш и да изразяваш чувство на тъга, така не можеш да обичаш. Така бях заключил себе за всичко, за всички чувства. Всяко едно момиче, което е било до мен в
тази ми част от живота е имала един човек с щит пред нея, който, нали, казва, да, обичам те, да, това, нали, много ме е готвен степ, но никога не съм отварял себе си. Пазих сърцето си, защото бях много раним, не исках да бъда уязвен пред никого, да. Така че бях много дълго време затворен и сегашната ми, нали, настоящна приятелка Мила, с която сме вече от няколко така години, успя, може би година и половина да щупи броните. След връзката ни да аз успях да я пусна вътре и да усетя страха на това някой да ти държи сърцето и да си толкова уязвим при някой. Защото когато си дадеш сърцето и наистина се разкриеш при някой, ти си изключително уязвим. То може да направи каквото иска с теб. То може много да тарани. И трябва да го дадеш на човека, на който наистина имаш вяра. Човека, който наистина ти си кажеш, добре, ти си се доказал достатъчно в живота ми. Поне това е моята гледна точка. Нали? Има хора, които първият ден си дават сърцето и биват ранени. Мен просто ми трябваше много време, за да позволя на някой да ми докосне сърцето и в този момент сетих истинската обич. И живота ми е различен тогава. Има цвят, плача, нали? Всичко се промени. Всичко се промени. А ти кога е срещна нея? Смисъл, преди фермата ли беше? Имам да пускам едно клипче за фермата. Да. При фермата, съвсем малко при фермата. В Инстаграм нещо списахме. Ма как стана така, че мисъл, ти се прибра, сега какво стана? Прибираш се от Канада? От Канада, отидох да живея в... Чакай, пак си ходил някъде. Къде? Къде си ходил? Пак в Англия? Отидох да живея в Брайтън, в Англия. Брайтън, братовчет. Нещо Азия няма, нещо Китай, Япония. Не, още само не. Само тази страна. Още не. Не. Ама ще ходиш. В Бали искам да се пренеса с дълго време. Аз съм живял силно казвам, 2 месеца съм бил в Бали. Но отидох да живея... Те хората ходят за по една седмица, той си от 2 месеца и кайд. Не, това не е живеене. Било почивка. Но не съм усещал, че живея там. Нали, през цялото време се, нали, обядвам, хапвам навънка, нали, аз съм турист. Може 2 месеца съм турист, ама съм турист. Не си търсил работа, не си купувал земя. Аз съм се работил от лаптопа, трикат. Преместих се от Канада да живея в... нали, от Канада съм идвал веднъж в България, за рождения ден на баба ми, завех я на... в... къде беше? В Миконос, където работеше майка му. Yeah. Дойдох да взема баба ми, защото тя не лети сама. От Канада дойдох да взема баба ми, летяхме заедно до Миконос за 3 дни. Върнах баба ми до България, отидох до Исландия за 7 дни и после отидох до Канада. Е така, не се ще няма какво старе, бе, това е тук, идвам, сега отивам тук, но тук ще до тук. Е така, оп, копере, ти колко си от... Аз не мога повярвам. И така, преместих да живея в Брайтън, защото братовчет ми живееше там. Той учи спорт сайенс в Брайтън университет и аз се преместих с него, за да изкарам един курс в спорт сайенс, защото аз вече учих, в смисъл бях захванал сериозно ученията за диетолог, нутришенист, нали, това беше и до ден днешен е супер голяма моя страст, в която, нали, се изразява и No Days Off Academy, нещата, които правим заедно с моя съдружник. Но преместих се в Брайтън. Чакай, кажи за тия работи, айде. Преместих се в Брайтън, живеех заедно с братовчет ми в Брайтън. Много яко, много як експириенс. Нали, преди съм живял в Лондон, там, в Грейтън Мол, с което в Брайтън, което е на час половина, но много по-различен вайб имаш самия град. Имах възможността да прекарам доста време с братовчет ми, който е синът на сестрата на, брат, на баща ми. Нали... Как си? Чакай. Добре, аз си казах, че имам, нали, баща ми от Египет и цялата негова е египетска. И аз не съм бил толкова близък с тях през живота си. И тогава започнах, нали, да търся този контакт с семейството. Нали, ние се чуваме, близки сме наистина по телефона, но не сме имали толкова контакти. Аз бях първи от семейството ни, който успя да прекара толкова време с някой от египетската ни фамилия. И така започнахме да се си търсим някаква връзка с баща ти през цялото време. Доста красив момент беше живота ми в Брайтън с братовчет ми, нали, той ми разказва много за тяхната култура, нали, ние сме и двамата млади хора на по 20 и няколко години, които, нали, не ни интересува чак толкова много, през цялото време си говорим за семейство, нали, о, майка ми, това, баща ти, много време, а по-скоро сме се живеели, нали, като египтянина, мюсюлманина, който живее в европейския град и
прави всичко, каквото иска, без да го гледа техните родители. Не. Аз пък съм, нали, човек, който идвам и търся себе си. Нали, търся себе си някакво развитие. И последствие се прибрах и в след Брайтън, се прибрах в България вече, в която се запознах с моите съдружници и започваме да развиваме някакви дейности тук в България. Не. Реално аз търся да установя някаква база в България. След цялата тази лудница, която ме съсуша. Защо след цялата лудница реши да се прибереш? Ми, защото видях перспектива. Като си можел и в Бали да го правиш, какво? След като баща ми почина, аз търсих по-голяма, по-добра връзка с семейството ми. Започнах да ценя истински, нали, колко сме разпръснати. Майка ми в Гърция, брат ми, не знам си къде, аз съм Бразилия, не знам, да. Баба ми, Стара Загора. И нямам човек, който няма връзка с семейството, той се губи в един момент. Нали, ти си един номад, който живее някъде си, няма история, няма семейство. Нали. В един момент ти липсват тия неща. Нали. Въпреки всичко това забавление, всичко това откриване на света, имаш моменти, в които липсват тия неща. Липсват ти контакти, да прекараш време с тях, не просто да... Все толкова много време, като се видиш с семейството си, е много странно. Вие нямате тази химия. Разбираш, всеки го интересува нещо различно. Разбираш, ние сме се събрали тук за Коледа, но всеки го интересува, всяка се прибере какво ще правя, аз като тръгна някъде какво ще правя. Майка ми и баба ми се радват за секунда, че нали, ние сме заедно, обаче не мога да бъда в настояще, не мога да бъда презент в момента с тях. Мен някъде друга не ме е главата. И дълго време минало, като така започвам, нали, да цялата семейна машина да работи, да се разчитаме един на друг, да се чуваме, нали, да се срещаме често. Аз бях инициатор, но това нямаше как да се случи, ако всичките не решиха, нали, да търсим повече себе, защото ние бяхме изгубили тази връзка. Сега баба ми, колкото и да звъни сами в един момент, тя вижда, че не се случват нещата и тъжно, но вече заработи машината и сме много, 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 много сплотени с семейството. След което влязох в... малко след като се прибрах, влязох в фермата. Тоест, малко след като се прибрах, заминах за Индонезия за... Да. За два месеца. Прибрах се от Индонезия. Отидох веднага за Майорка на рожден ден на мой приятел. Има ли история за Индонезия? Да пускам ли нещо за Индонезия? Е, много такъв, много спокоен момент в живота ми пак. Много сърф, много палми, много безгрижност. Нали, като си на почивка, аз казах, че не съм търсил тогава работа. През цялото време беше почивка. Много добре се нагласи към средата. Да. Лаптоп и то веднъж седмицата ми беше работа на лаптопа. И влизат долари, ти харчиш някакви индонезийски пари, които супер ефтино ти е всичко. Ти живееш в рая, басейни, закуски, вечери, невероятни. Ама сам ли си там? Красива работа. С моя приятел бях Тяго, който е бразилец, който се познахме в Тенерифе. Бяхме приятели. Заедно карахме курса за персонален треньор. И от тогава ни остана едно приятелство. И той беше казал, аз ходя в Индонезия. Аз му казах, кул, идвам и аз тая в Индонезия. И заедно, така, тъй като това бил 10 години подред, е ходил там. И това му беше примерно 11-та година. Много пъти. Просто много добре познавам място и ме е готин да съм с някой, който познава местата. И просто взимам мотора, днеска отиваме там, утре отиваме там. И аз просто съмъкна с дъската със сърфа. Днес ще карам тук, супер, отиваме, нали. И прибрах се, фермата. Така, рязко тук съм. Имаме едно видео за фермата, брат. Да, сме ти подготвили с Хаджи. Живот на всеки един човек е пряко свързан с стандартите, които той определил сам за себе си. Ако нямаш пари, в смисъл ти сега стандартите за пари в живота ти е определен. Примерно ти харчиш, речем, 5000 на месец. Това е твой стандарт, т.е. всяко нещо по това не отговаря на твоите изисквания. И се чувстваш не окей. Когато вкараш един човек с високи стандарти в място като това, ние, нашата цел от момента на събуждането е просто да направим всичко, за да се изравни с нашите стандарти, а не да ги свалим. Най-голямата сила в човечеството е желанието да останеш верен на своите стандарти. Okay. Всеки човек се носи стандарта със себе си и в себе си. Това се пускаш да промениш живота си, промени стандарта. Опере, сега го разбирам много повече това, което казваш. След всичко това, което разказа. Човек, който е приел да му е мръсна стаята, като влезе вътре, не му прави впечатление, защото това е за него окей. Нали, ти като отидеш в една... Нали,
като колегата, като види това, че е изкривено, нали, на него прави впечатление, защото по принцип той свикнал го вижда по този начин и за него така трябва да изглежда това нещо, нали? Това е ново, не, ние сега нали, просто давам някакъв пример. Импровизираме се, се оправим за сега така. И когато той е приел, че трябва да изглежда така, той ще направи всичко по силите си да го накара да изглежда така, каквото и на му коства, нали? Ще забави с 10 минути, но така ще го намести с 2 см, това е неговото решение. А що на мен ми прави впечатление, аз нямам стандарти за това място, за мен това е cool place, nice, cool. И няма да го променя. Няма да търся причина да го променя. Така и всеки човек с живота си, нали, може да го издигнеш на всякакви нива в живота си. Нали, щастието, когато си приел, че ти трябва да живееш живота си с определена доза щастие и когато усетиш, че това щастие ти отбягва и че не се събуждаш, че не се чувстваш щастлив, събуждаш се просто за да мине още един ден. Нали, да. За съжаление, мар, да. Толкова много хора са така, нали, и аз ги разбирам, нали, побългарили са се, защото така, такива са били обстоятелства, които са ги довели до този момент и те не са виждали друго. Не, не, това е, как си го, така ли си го обясняваш? Това е стандарта, разбираш, стандарта е, това е нормално, нали, прието е за нормално, ти си на 65 години, нормално да те боли кръста, не врато, не е нормално да те боли кръста, да. Ти си приел за нормално да те боли кръста, стандарта на другите хора в света е, здравето ти, както върви е така, да. Нагоре, нали, до някаква възраст, 30-35 години, в един момент не спада рязко, да. А просто се изравнява и тръгва една много лека права надолу, но с годините ти просто старяваш, но ти пак имаш, нали, енергията, нямаш ги тези всичките болки. Когато си приел за нормално едно нещо, нали, е нормално е, че са тия години, е нормално е, колко пъти го чувам това нещо, е нормално е да зачея този селене, не е нормално. Не е нормално да се нерви за такива неща, не е нормално малки древни битовизми да те изкарват извън контрол. Ти си го приел за нормално. Когато спреш, погледнеш себе си, разгледаш себе си как реагираш всяка една ситуация, можеш да промениш начина, по който реагираш на живота. Когато промениш начина, по който реагираш на живота, животът се променя. Нали, ти сам можеш да се промениш живота, така, като промениш, нали, нещата, които правиш, спрямо нещата, които се случват. И ти променяш, нали, имаш две неща в уравнението. Нещата, които се случва и начинът, по който ти реагираш на него, е равно на живота ти. Нещата, които се случват, обаче променяш начинът, по който ти реагираш на него, респективно променяш и уравнението, нещата, които излизат от него. Да. Наскоро едно момче беше писал в Инстаграм, сами, молете се, кажи ми какво да направя. Аз съм, нали, момче на 20 и колко годишна възраст, работя като, примерно, продавач в магазин и не искам това да продължава, чуде се дали да стана дилър. И се задавам се, просто съм абсолютно шокиран. Що не му каза, брауните, бре, толкова. Рецептата само го пращаш. Това е човек, който е объркан и той иска да стане дилър. Защо? Защо? Защото иска да изкара пари. Защо иска да изкара пари? Защото иска да бъде като някой. Той се е поставил някаква цел, която не е свързана с неговия живот. Той се нагледал някакви хора, които са постигнали някакви неща. Не знае през какво са минали те, но той иска бързия път. Да, иска бързото решение за да достигнат някакви пари, които те няма да му са щастие. Той трябва да се научи да оценява нещата, които са сега в живота му, нещата, които в момента има, да започне да ги използва по такъв начин, че те да му донесат живота, който той иска. В една книга. Влиятелните хора се описваше по следния начин. Знаеш кой е Ричард Брансън? Да. Така, Ричард Брансън владее, нали, и управлява бизнеси за милиони и милиарди. Да. Въпросът в книгата е следния. Давам един казус. Ричард Брансън влиза в твоя живот за една година. Вие сменяте телата, той влиза в твоя живот за една година, ти влизаш в неговото тяло за една година. Какво ще се случи след една година, ти като дойдеш в своя живот? Какво си представяш? След като Ричард Брансън е живял с всичките ресурси, които имаш, говориш с които ти говориш, разполагаш с контакта, с които ти разполагаш, но има различна гледна точка. Най-вероятно той ще развил бизнес, най-вероятно ще променил финансовото си състояние, най-вероятно ще разкрил още повече силите на контакта около него. Обаче въпросът е, когато Ричард Брансън се прибере в неговото тяло, какво ще се случва в неговия живот? Да. Virgin Galactic или Virgin Airlines, дали още съществуват? Дали връзката с жена му и семейството му, дали Virgin Island ще съществуват или са продадени и всичко ще е фалирало? Най-вероятно, такова голямо нещо ще е фалирало, защото нямаш начин, на който го управляваш. Извода е следния, че всички хора сме застанали върху един кладенец от петрол. И когато хората не са знали какво да правят с петрола преди как да го рафинират, той за тях е била една черна, гнусна слуз, която е била неизползваема и не се искали в живота си. Обаче сега хората, като знаят как да я използват, я ценят, защото се превръщат гориво, което струва много пари.
Респективно, гледната точка се променя на база на опита, който ти имаш да се справиш с една ситуация. Да. Да. Ами, май това е. Май това е. Три часа по-късно, мисля, че... Три hours later. Сигурно имаш... One eternity later. Сигурно имаш още. Я само цъкни това да кажа на хората да се абонират за... По-скоро за моя Инстаграм, защото там се чат повече девоти, да. Instagram. Сами Хосин, да, Инстаграм. Да вляза с Nowadays of Academy, ако иска да са в най-добрата си форма. Shameless plug. Представете си, всяка седмица ви говоря по час и нещо в лекция, която, нали, толкова съм, нали, многословен, като говоря за храни. Всяка... Нормално ти, само час и половина, ако им говорих. Да. Ако пъзнаш, това е нещо най-добре. Не го знам, не го виждам, брато. Не го виждам, бе. Ето. Добре, това е. Абонирайте се за Инстаграма на Сами, поставяйте го и така, за да научите някакви нови неща. Аз, да, ние научихме много тук. Вие доволни ли сте от това нещо? Да, аз не мога да го приключа това като тото, защото главата ми почва да бочи на мене, може би аз имам мигрена сега, но хора, това беше мога да кажа, как да го кажа това, искам да изкарам някаква дума така, врата, ама не мога, защото не съм тото, затова просто искам да ви кажа, че това беше Сами, а Сами си е Сами, брат. Ако искате да ви се случите на вас такива неща, какво трябва да им кажеш? Да казват какво беше, да на всяко трето предложение. Трябва да са Yes Man. Това беше, на гости ни беше Yes Man-а Сами Хосни. Вика! Много ти говорим, брат.